Господи, благодари Ви, че ни събра и този обед на молитва, да си спомним за Твоето Слово, да си спомним за Твоите страдания, да си спомним за Твоите апостоли, които през много скърби разпръснаха Евангелието по целия свят и тези обикновени човеци рибари станаха великите апостоли на истината и разнесоха благата вест, за да стигне и до България. Ние благодарим на Теб, благодарим и на тях и на всички ония, които са послужили ние да приемеме християнството и да имаме в ръцете Ти светите Библии, за да можем да се учиме на християнски добродетели, на християнски живот и да имаме тая увереност и вяра, че след като затворим очи, ще оставим тялото на тая земя, но душите ни ще отидат при Теб, при Твоите светии, при Твоите избранници от века, при Твоите апостоли и затова ние ги приемаме за наши най-близки роднини. Почитаме ги, обичаме ги, уважаваме ги. Слава да бъде на името Ти, помогни ни да вървим в тесния път, да не се отклоняваме в света, защото Той вече навлиза, както си дал този сън на брат Кирил, навлиза в църквата, на вълни, на вълни, първа, втора, трета вълна и хората вече почти не мислят за това, че трябва да минем през страдания, че трябва да бъдем хулени заради името Ти, да бъдем присмивани, да ни се присмиват, да ни отвърлят. Господи, молиме Те, дръж ни бодни, защото по всичко личи, че светилниците започнаха да гаснат, а това означава, че наближава утрото, когато Ти ще дойдеш, затова ни помогни да запалим светилниците си. Да запалим светилниците със Словото Божие, със Святия Дух, с помазанието на Святия Дух, с близкото общение, с живия Бог. Да бъдем близко до Тебе, да Те чувстваме всеки дневно, навсякъде, където и да сме. Да не се страхуваме за всичко да Ти благодариме. Да не се страхуваме да Ти благодариме и пред неверващите човеци, когато ни питат, за съжаление, мнозина от нас, пък и аз самият, как си горе-доле. Вместо да кажем благодариме на Бога, така нашите деди, когато ги питаха, винаги отговаряха, сполай на Бога, благодаря на Бога. Помогни ни да бъдем благодарни християни, за всичко да Ти благодариме, Господи. Благодариме Ти за този салон, който ни е отворен тук, да се събираме в Твоето име, да се молиме, да разсъждаваме в Твоето Слово. Благодариме Ти за светлината, благодарим Ти за топлината, за всичко Ти благодарим, Господи. Помогни ни да ходим с благодарни сърца към нашите родители, към нашите учители, към нашите проповедници, към нашите свещеници, към нашите апостоли, Господи, да бъдем благодарни на всички Твои служители. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свято Тройце, един Бог в три лица, поклон на Святото Ти име. Амин. Боже, да се върши. Чуем, чем зима, Господь.
Богосрещен всеки час. Вечер три. Peace.
продължаваме с 20-та глава от Деяния на светите апостоли. В Ефес имаше вълнение, разправи и тук, като утихна вълнението, Павел повика учениците и след като им даде наставление, прости се с тях и излезе да иде за Македония. И като мина ония места и даде много наставления на вярващите, дойде в Елада. Там престоя 3 месеца и понеже юдеите направиха против него заговор, когато щеше да отплува за Сирия, той взе решение да се върне през Македония. Придружаваха го до Асия, Сосипатър, Пиро, Бериец, а от Солончани Аристарх и Секунд, Гай от Дервия и Тимотей, и асийците Тихи и Трофим. Тези отидоха напред и ни чакаха в Троада. А ние отплувахме от Филипи след Нитра без гласници и в 5 дни стигнахме в Троада при тях, дето прекарахме 7 дни. И в първия ден на седмицата, когато учениците се бяха събрали да преломяват хляб, Павел, понеже на другия ден щеше да тръгне, беседваше с тях и продължи речта си до полунощ. В горницата, дето се бяхме събрали, имаше доста свещи. Един момък на име Евтих, седнал на един прозорец, бе налегнат от дълбок сън и докато Павел тъй дълго беседваше, клюмна в сена си и падна от третия кат долу и го дигнаха мъртъв. Павел като слезе, спусна се върху му, прегърна го и рече: не се смущавайте, защото душата му си е в него. И като възлезе горе и преломи хляб, вкуси и говори дълго, дори до зори, и след това отпътува. В той време доведоха момчето живо и немалко си утеших. Ние отидохме по-напред, на кораб и отплувахме за Амос, оттето щахме да вземем Павла, защото той, имайки намерение да иде сам пешком, тъй ни бе поръчал. И когато се срещна с нас в Асос, взехме го и дойдохме в Милитин. И като отплувахме оттам, спряхме се на другия ден срещу Хиос и на следния стигнахме до Самос и като престояхме в Тругилия, дойдохме на другия ден в Милит. Защото Павел реши да отмине Ефес, за да се не забави в Асия, понеже бързаше, ако му бъде възможно да се намери в Йерусалим за деня Петдесетница. А в Милит прати в Ефес да повика презбитерите църковни. И когато те дойдоха при него, рече им: вие знаете как от първия ден, когато стъпих в Асия, всичкото време бях с вас, служейки Господу с голямо смирение, много сълзи и след изпитни, които ми идаха от злите замисли на юдеите. Как не пропуснах нищо полезно да ви го не обадя и да ви не науча пред народа и по къщите, като проповядвах на юдеи и на елини покаяние пред Бога и вяра в Господа нашего Исуса Христа. И ето сега, свързан от духа, аз отивам в Йерусалим, без да знам какво ще ми се случи там. Освен това, което Дух Святи свидетелства по всички градове, казвайки, че ме чакат окови и скърби. Но мен не ми е за нищо грижа, нито ми е свиден животът. Стига само да свърша с радост попрището си и службата, която приех от Господа Исуса,
да проповядвам Евангелието на Божията благодат. И сега, ето аз зная, че няма вече да видите лицето ми и всички вие, между които ходих и проповядвах Царството Божие. Затова свидетелствам ви в днешния ден, че съм чист от кръвта на всички, защото не пропуснах да ви известя всичката воля Божия. Внимавайте проче върху себе си и върху цялото стадо, сред което Дух Светия и вие поставили епископи, да пасете църквата на Господа и Бога, която Той си придоби със своята кръв. Защото аз зная, че след заминаването ми ще се втурнат между ви люди вълци, които няма да щадят стадо. Па и от вас самите ще се дигнат мъже, които ще изопачават, ще говорят изопачено, за да увличат учениците след себе си. Затова бъдете будни и помнете, че 3 години денем и нощем не преставах със сълзи да получавам всеки едного от вас. А сега ви предавам, братя, на Бога и на Словото на благодата му. Той може да ви назидае по-добре и да ви даде наследие между всички осветени. От никого не поисках ни сребро, ни злато, ни дреха. Сами знаете, че за моите нужди и за нуждите на ония, които бяха с мене, ми послужиха тия мои ръце. И всичко ви показах, че именно така трябва да се трудите и да поддържате славите, а още и да помните думите на Господа Исуса, защото сам Той каза: по-блажено е да се дава, нежели да се взима. Като рече това, той клиничи и се помоли заедно с всички тях. Тогава всички плакаха много и припадаха Павло на шията, целувайки го, надскърбени най-много от думата, що каза, че няма вече да видят лицето му, и го изпроводиха на кораба. Амин. Така апостол Павел обикаля Асия, минава през Македония, стига до Ахая. Ахая е днешна Гърция, Атина, Коринт, Южна Гърция. И след това има намерение от Коринт да отиде в Сирия, да преплува, но научава, че юдеите му кроят капан, в който иска да го убият, и затова той решава да се върне обратно по пътя, по който е дошъл, като взима със себе си и следните негови спътници. И тези негови спътници са Сосипатър, Пирук, който е от Берия, Аристарх, Секунд, Гай, Аристарх и Секунд, които са от Солон, Гай от Дервия и Тимотей, и Тихих и Трофим са от Асия. Знаем за Тимотей, че той го обряза, и всичките тия апостоли на вярата придружават апостол Павел и по-късно стават апостоли на вярата, като мнозина загиват по същия начин, както и той, по времето на Нерон. Сосипатър. Тук ще видим нещо, няколко думи за тия. Сосипатър е от Ахая. По-късно той ще стане епископ Ликаонския град Икония. Чували сте за Икония. След като придружава апостол Павел, Сосипатър отива на остров Корфу, древния Керкира, който е на западния бряг на Гърция, където проповядва благовестието и е подлочен на жестоки гонения и мъчения. Хвърлен е в затвора,
Там попада между 7 души разбойници, които приемат Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител. И когато управителя на остров Корфу научава, опитва се тези 7 души да ги откаже от вярата, като ги потапя в вряж котел с катран, сяра и восък. Но те не се откарват от вярата и така загиват. Понекога току-що повярвалите хора са много по-ревностни от тия, които са по 50 и 100 години били във вяра. Които са приели, обикнали са, стават ревностни и са готови да умрат. И ето тия човеци са мъченици за вярата. Отново Сосипатър е вкаран в затвора и подложен на жестоки мъчения от управителя на Корфу. Но неговата дъщеря наблюдава изповедта на тия 7 души разбойници и на самия Сосипатър и приема Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител. Изповядат пред баща си, че тя вярва, че Исус Христос е Син Божий. Тогава той заповядва да я вържат на едно дърво, да я увисат на едно дърво и под дървото да накледат голям огън, а войниците да стрелят по нея с стрели, да я убият. И така от пушека на огъня тази девойка умира. Като вижда това, жителите на Корфу приемат Господ Исус Христос, чуват благовестието, но управителят е ослабен и започва да преследва християните и затова те тръгват, напускат острова и бягат по околните острови. Той тръгва да ги гони, но става корабокрушение и така се отдавя. Тогава идва друг управител, който е по-снисходителен и освобождава Сосипатър от затвора и той проповядва и така той е просветителят на остров Корфу. Но по-късно той управител също се озлобява срещу християните и започва да изтезава Сосипатър, но като вижда неговата твърдост, покайва се, покръства се веднага и приема името Севастиан. По-късно Сосипатър става епископ на Икония и дълго време утвърдява християните в този район до дълбока старост. Други спътници на апостола са Трофим, Аристарх, Секунд. Тук ще прочетем нещо и за тях. Аристарх е бил жител на Солун. Той е повярвал, когато апостол Павел 3 съботи проповядвал в синагогата и става сътрудник на апостола. В края на третото си пътешествие апостол Павел се връща през Македония, това е когато сега говорим, придружен от Сосипатър, Аристарх и Секунд. Колосаните 4:10 пише: «Поздравява ви Аристарх, който е затворен заедно с мене». Това означава, че Аристарх след това е попаднал в Рим заедно с апостол Павел и е в затвора. Така,
По-късно в Филипяните има друг поздрав. Поздравявате Епифраз, моят съплеменник, и той е в плен за Христа Исуса, и Марко, Димас и Аристарх. Това е в Филипяните 1.23. Аристарх става епископ в град Апамея в Сирия. По-късно отива при апостол Павел след третото му пътешествие, отива в Рим и там заедно с Трофим са обезглавени от Нерон. Във второ Тимотея пише, Павел съобщава, че е оставил Трофим болен в Милит, когато се връщат обратно през Македония, те минават през Милитим, Милит, и Трофим е останал болен в Милит, но по-късно Бог му е показал милост и той загива заедно с апостол Павел. И тия, които са против изцеленията, казва, ето, апостол Павел казва, оставих Трофим болен в Милит. Значи и ние можем да бъдем болни и трябва да си кръптуваме и да си търпиме. И така апостолът минава през тия места, като бърза, много е интересно тук на едно место, той иска, като стига до Троада и трябва да стигне, но това ще видим после. Първо тук има едно събитие, когато апостол Павел е в Троада, нали, в Троада, той проповядва в първия ден на седмицата, събират, за да се услужи Господната трапеза. И тук искам да отговоря на адвентистите, които твърдат, че апостолите са се събирали в седмия ден. Не е вярно. Събирали са се, ето, тук пише в първия ден. В първия ден на седмицата, кой е първия ден? Неделята. И да преломяват хляб. И Павел, понеже бързаше, щеше да тръгне, но бързаше да стигне в Йерусалим преди Петдесетница, беседваше с тях цяла нощ. И в полунощ там имаше един младеж, Евтих, който падна от третия кат и те решиха, че е мъртъв. Павел слезна при него, но им каза, не бойте се, душата му е в него. Докато душата на човека е в тялото, той е жив. Излезне ли душата, тогава е мъртъв. Тогава, каквото и да правим, нищо не може да се... И като се качи отгоре пак на третия кат, преломи хляб, куси и говори до сутринта. А в това време доведоха момчето живо и се утешиха и се зарадваха. И така, от Троада апостол Лука съобщава, че всички са се качили на кораба и са отплували в Асос. Но апостол Павел е тръгнал пеша от Троада до Асос, е около 50 км. И тогава хората 50 км са го считали за нищо. Дали е пътувал с кон или с магаре, не знаем. Обаче 50 км са ходили пеша. А сега като ни кажат да отидем на 50 км да благовествам, ей, чак на 50, а има превози, има коли, има рейсове, има влакове, а той пеша, пеша, 50 км. И той отива пеша и те го чакат там, взимат го на кораба. Ето, тук пише, имайки намерение да иде сам, пешком. И затова е поръчал в Асос да го чакат. Оттам отиват в Милитим.
спират срещу Хилос и на следващия ден пристигат в Самос. Като престоява там един ден, в Трогилия идват в Милит. Милитин е по-на север, Милит е друг град по-на юг. И тук в Милит апостол Павел изпраща да съберат ефеските презвитери да дойдат при него, да се срещне с него, защото бърза да не се отбива в Ефес, бърза да бъде в Йерусалим деня на Петдесетница, за да бъде, той не знае какво го чака там на Петдесетница, ще го арестува. И ще го арестува, за да го върнат назад и да го заведат до Рим. От Ефес до Милит разстоянието е около 60 км и явно ефеските презвитери са дошли, те си знаят как, по това време с превозни средства, които са им били под ръка. И като събра ефеските презвитери, започна да им говори и да им разказва как е служил на Бога със смирение, със сълзи на очи и се е старал да не пропусне нищо, което е полезно да обади на вярващите, като е проповядвал както пред народа, както в синагогите, така и по къщите. И е проповядвал това. Покаяние пред Бога и вяра в Господа Исуса Христа. Не може да отидеме при Бога непокаяни. Нема да ни приеме. Трябва да се покаяме и да вярваме в Господ Исус Христос. Така се спасяваме. И ние днес проповядваме същото. Вяра в Господ Исус Христос. Без тая вяра никой няма да види лицето на Бога. Той усеща, че е свързан от духа и отива в Йерусалим без да знае какво ще му се случи там. После ще разберем следващите глави какво ще му се случи. Но само това знае, че го очакват скърби, окови и изпитания. Това усеща, това знае от духа, това ще му кажат на следващата глава и пророците. Но мен не ме е грижа нито за животът ми, стига само да свърша с радост попрището си и службата, която приех от Господ Исус да проповядвам Евангелието на Божията благодат. Така е било. Некогашните служители не ги е било грижа за живота им. Не са се притеснявали, че ще свършат живота си, стига да го свършат и да се окажат верни. Но едно знае, открито му от Святия Дух, че няма вече тия, с които говори с тия епископи, да видят лицето му. И то така става, след това от Йерусалим, той е закаран в Рим и там загива като мъченик обезглавен по времето на Нерон. За съжаление слушах едно предаване по телевизията, един известен историк. Нерон не е бил такъв звяр, Нерон бил се влюбил в някаква християнка, но понеже християнката не искала служени за него и затова той се разгневил на християните, но не е бил такъв, какъвто се говори в историята. Той историк сигурно е бил там. Аз го слушам и си мисля, ти си бил там по това време. А ето по времето на Нерон и апостол Павел и неговите са работници, Аристарх и другите са обезглавени.
И затова свидетелствам ви в днешния ден, че съм чист от кръвта на всички, защото се постарах да ви предам цялата истина за Божието царство. Но се обръща към презвитерите. Внимавайте на себе си и върху цялото стадо, сред което Дух Святи ви е поставил епископи, да пасете църквата на Господа и Бога, която Той си придоби със своята кръв. Внимавайте на себе си. Един ден дойде от Етрополе, един брат, с едно откровение. И като говореше, казваше положителни и отрицателни неща за всеки един. След това се обърна към пастира и каза: а ти ще влезеш в небесното царство, ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото благовестие. Тогава ще влезеш. Защото ние си мислим, че пастирите така, да се качат там на авона, да си говорят, нали, да си взимат заплатите и така. Това е огромна отговорност. Дали ще опазиш църквата в чистотата на Евангелието, или ще допуснеш фалшиви учения от Запад и фалшиви религии, както каза брат Димитър от Исток. Това идва при нас. Фалшиви религии, Кришна съзнание, йоги, не знам какви. Това са фалшиви религии. Като тръгнете по тях, ще се заплетете и ще се отклоните от чистотата на Христовото благовестие. От Запад пристигат фалшиви учения. Какви са тия учения? Просперитет. Къде го има този просперитет? Исус такъв ли беше? Милиардер. Милиардер. Някой от апостолите, тие тук са трудници на апостол Павел, които ги прочетахме, да имате някаква информация, че те са били милионери или милиардери. Или... какви са били? И затова повтарам, повтарам се, нали, много пъти и умолявам и препоръчвам на тия пастири и проповедници, които проповядват финансовия просперитет, да си напишат на лимузините и на самолетите. По-лесно ще влезне камила през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Да си напишат на лимузините и тогава да пропадат финансовия просперитет. И не е само това. Не е само това. Проповядват се неща, които трябва да говорим за тия работи, защото някои хора пострадаха. Гонат дявола, ритат го, юмруци го удрат. За съжаление, много уважавам от 50-та църква пастир, го гледам в едно предаване, написа си тук Стебешир Сатана на крака и почна: дявол е Сатана, аз те смачкам, ти си под краката ми, аз те мачкам. И дявола му се смее. Какво пише апостол Юда? Архангел Михаил. Кой е архангел Михаил? Началника на небесното войство. Не посмя да изговори хулна дума против Сатана. А какво каза? Господ да ти запрети. А тия говорят това, що не разбират и не знаят. И затова много от тях пострадаха. Нали, аз знам за две момичета, които тъпчеха Сатана и се самоубиха. Едното от 12 етаж се пърли, другото от 8. Какво си мислите? Сатана, началник на... че гасеница, че не знам какъв, нали, че е червен. Какво казва апостол Павел? Печат на съвършенство. Това е Сатана. Наистина го рисуват с опашки и с такива рога, нали, с опашка и така, и с копита.
Но той може да се представи както си иска. Той е артист. Нали чували сте за Татяна от Варна, която е била екстрасенска, започнала изгледане на кафе и след това установява контактьорка и той почва да я тормози, да я мъчи, наистина говори и тя накрая казва, искам да те видя, да те видя. И той казал, като какъв искаш? И показва една редица от един много красив мъж до много грозен звяр там. Кой образ искаш да ти се върши? Артист. Артистите, нали знаете какво? Един артист може да играе ролята на Ленин и на следващото представление да играе ролята на Хитлер. Един и същи човек, дикизират го и той артист играе. Между другото, мисля, че на един от Вселенските събори е забранено хората да се рисуват и да слагат маски и да се правят на различни образи, да приемат различни образи. Внимавайте, защото аз знам, казва апостол Павел, че след заминаването ми ще се втурнат помежду ви люти вълци, които няма да щадят стадото. Пък и от вас самите ще се издигнат мъже, които ще говорят изопачено, за да обличат ученици след себе си. Е това, което говориме сега. От запад лъжи учения, от изток лъжи религии, между нас хора, които говорят изопачено, които изопачават писанията, които пет пари не дават, че отиват под проклятие. Отиват под проклятие. И ние наред говориме за братята на Исус, за сестрите на Исус, за някои други неща и тия хора, които са измежду нас, говорят тая ерес и тия лъжи и вкарват народа под проклятие, без да си дават сметка какво говорят. Без да си дават сметка. С каква цел го правят? Да облечат ученици след себе си. Да облечат ученици след себе си. И затова сега нема я сестра Здравка, но носи ми миналия път едно, по-миналия път една брошурка на Енчо Тодоров, нека ми чуе Енчо Тодоров. И аз се отварям за грабването и още първата страница пише: братята и сестрите на Господ Исус Христос, няма такива брате, бе. Хора, няма такива брат. Това е втората точка беше. Първата точка е фарисеите беха много религиозни, но нямаха връзка с Бога. Думата религия означава връзка с Бога. Не могат да са религиозни фарисеи. Може да са много обрядни, но ако имат връзка с Бога, те ще бъдат религиозни. И какво да разглеждаме тия брошурки сега? Съжалявам. Съжалявам. Това се сее вътре в църквите. Просперитет, братята на Исус, Мария е като нас, точно като вас е. Мария е една от нас, тя го е родила и толкова. И толкова. Ние не може да я почитаме. Ели Мария, ели Исус. Не може ели Мария, ели Исус. Некой път ще дойде и ще каже ели Исус, ели апостол Павел. Избирай си, ели апостол Павел, ели Исус. Ели апостолите, ели Бог. Ели пророците, ели Бог. Ама не може да ги делите на парчета. Не може. Това е лъжо учение. Или Исус, или Мария. Това е лъжо учение. Ерес. Как ще гледате майката на Исус в небето, ако сте отхвърлили? Ами, тия дето се отхвърлили, аз се съмнявам дали ще я видят, дали ще отидат в небето. Защото са под анатема. Защото има на Третия Вселенски събор, има изговорени анатеми.
оние които говорят против майката ни и я наричат човекородица, христородица и така нататък. И има анатема и още нещо. За оние, които с ирония я наричат Богородица. Присмиват се и ха, Богородица. Това е отидат такъв човек под проклятие. Анатемата е изговорена. И тия хора ще се чудат съдния ден. Ама чакай бе, ние проповядвахме, ама ние бехме евангелизатори, ама ние ходехме на конференции, ама ние вършехме големи работи. Големи работи вършехме. Или пък, че добре, добре, айде, ще я почитаме, понеже Исус казва, който ми служи Отец ми, ще го почете. Който ми служи Отец ми, ще го почете. Кой е служил на Исус повече от майка? Има ли някой да дигне ръка и да каже, аз съм служил на Исус повече от майка? Исус заявява, че Отец ще я почете, а ние няма да я почете. Добре, няма да я почитаме. Някои казват, ще я почитаме, но няма да я прославяме. Защо? Защото така пише Словото Божие. Ето, видите ли буквата какво прави? Наистина пише Библия. Защото е Твое царството и силата и славата. Няма да я прославяме, защото славата принадлежи на Бога. Ама Исус, като се моли в Гециманската градина, казва, Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. И сега Исус даде славата си на апостолите и ние казвам, а, не може, не може да ги прославим. И затова комунистите ги детронираха. Детронираха ги и се научиха да казват. Нема да казваме апостол Павел, ще казвате само Павел. Нема апостол Петър, Петър. Нема апостол Яков. Нема да говорите и да пишете светите брате Кирил и Методий. А ще казвате Константин, Кирил, философ и брат му Методий. И така, детронираха ги. Но по-късно, като дойде демокрацията, същите тия, дето ги детронираха, ги реабилитираха. А ние още не сме ги реабилитирали. И започнах. Свети, свети Кирил и Методи. Свети апостол Павел. Пише вече същите тия, дето са ги детронирали. Ето това са такива учения, които са вътре в нас. И затова се оглеждайте и проверявайте и преценявайте всичко през Божието Слово, това, което четете. Защото ще дойде някакво учение, което ще ви се стори много интересно. Много велико. Сега брат Христо ви дава някакво велико учение тук. Да го разгледам. Да видя какво е. Как да отговорим на окултизма? По-добре е да не се занимавате с окултизъм. По-добре е да си гледаме тук писанието, Библията. Защото ние ще се занимаваме с окултизъм, за прераждане, с не знам други неща. И какво става с мислите ни, почваме да мислиме за тия работи. А Евангелието Исус отива на страни. Това, което видях на сън. Изместиха ме. Изместиха ме. Съжалявам, че трябва да го кажа за това, което казва, но аз съм свидетел. Отивам в православна църква на време. И след службата излизаме на пейките пред Света София. И почва разговор с православни християни. Знаете ли, че в Черпан са открили пирамидална вода?
Тая пирамидална война изцерява всички болести. Имало някаква надолу забита пирамида, паднала от някоя планета. Знаете ли, чухте ли за Царичина? Там пък паднал и бил погребен първият човек, който е дошъл от космоса. Абе как ще е погребен ми? Това са 6-7 хиляди години. Какво? Как ще? Не, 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 вика. Той, костите му имат каменна обковка и костите му били от камъни и роват там и го търсят. И го търсят полковници и майори от армията. И добре, че дойде на такъв, назначиха един от там, го помна. Сталински, началник, не началника, беше министър на отбраната, който прати да 2-3 самосвала да затрупа тая дупка, пробили са отвор на 170 метра надолу, такъв спираловиден. И аз познавам войници, които са пазили там един войник, а долу не са пускали войници, там са влизали офицери от майор нагоре. Търсят, това ще бъде уникално откритие, България ще се прослави, но там некъде също било и съкровище на Калоян. Ни Калоян на Америка, ни... Разбирате ли какво става? Ходихте ли при Ванга? От коя зодия сте? Може да се говори каквото искаш там да чуеш, какви ли не разговори. Исус Христос не се споменава. За съжаление, това е в някои домове. Името на Исус не се споменава. Не се споменава. Ако отидете в някоя нова евангелска младежка църква, какво ще видите там? Песните, хвалението, много прилича на рок. Хората почва да се клатят, други почва да се въртат, да ръкопляскат и лека по лека събранието се превръща в танцова забава. Има и още по-велики изкривени от запад пристигнали учения. Легат на земята, в кръг хващат се за ръце и почва да се кракат и да се смеят. Това е окултна верига. Така се хващат медиумите. Събират се около масата, взимат Библията, слагат отгоре един ключ и викат духа на некой светия. Обаче не идва дух на светия, идва некой дявол и почва да ги лъжи. Помниш ли Чичо Милан? Той ти е комшия. Той ми е разказвал, събрали се в църквата в Мала Шевци и вземали Библията, наредили се, в някаква стая са били там и решили да питат. И питат духа, има ли Бог? Намират се в църквата и питат духа, има ли Бог? И изведнъж гръмва нещо в стаята, тока изгасва, нещо става, гърмотевица, не знам, те мислят, че духа се е ядосал и вика, а като побегнахме, некой бутна масата да я сложи, вика, пред вратата. И ние един върху друг. Ама така паника сме изживяли, вика, не мога да си представиш. Ключа върху Библията да питат има ли Бог. Абе, нали сте християни, бе? Как ще питате дали има Бог? Какви християни сте? Какви християни? И така, тия хора, некои от тях, се заразиха с този свещен смях. Дойдоха и в моя дом. Две сестри, искаш ли Господ да те кръсти с свещен смях? Викам, добре, искам. Айде, молете. Те почнаха да се молят и аз усетих студени тръпки от краката ми нагоре.
полазиха нагоре и аз само казах, Сатана, освободи краката ми. И те се дърпнаха. О, ти похоли Святия Дух. Викам, не съм похолил Святия Дух. А той ми лъже, че в този смях. Така ли беше? Да си спомниме. Как да ги отличаваме ти? Ама брат Петър, ти не ги ли приемаш? Ама как ще ги приема, бе? Така ли святите жени и апостолите, така ли беха налегали по земята и се крекаха и дойде Святия Дух? Така ли беше? На земята налега. В Ефес така ли беше? В дома на Корнели, на Корнели, налегаха ли на земята? Почнаха ли да се крекат? Но искам да ви кажа нещо. На мой първи братовчет, баджанакът му казваше се Петко. Петко се прибира вкъщи и започва да се смее. И се смя, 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 казва братовчет ми и по едно време утихна. И ние, Петко, какво ставаме? Отиваме при него, той умрял. И така, Петко умря от смях. И вие знаете тая приказка, ще умра от смях. Ами може да ви се случи като на Петко. Затова внимавайте какво говори. Умря от смях. Е, това от Бога ли? Това Святия Дух ли? Не. Ми Сатана! Ама как смееш така да говориш? Ама и смея, защото видях какво стана с тия две сестри, дето дойдоха да ме кръщават с свещения смях. Славия, учителка, се разболя от шизофрения и отиде в психиатър. Марта, продължи да ходи на тия събрания и един ден, като излезнало от тия събрания, валело дъжд. И тоя дух на смях, като я хванал, тя започвала да смее и като пада в една локва кал и като почва да я търкаля из калта и ми се обажда, брат Петре, един баща ще изтъркаля ли детето си в калта? Ти какво мислиш? Мисля, че врага ще го изтъркаля, а не. Това е, което ви казвам. Какво е това? Лъжливи учения. Фалшиви учения. Пълни с лъжа. Ритайте дявола. Как ще го риташ, бе? Къде се намираш? Ритайте го като синовете на Скева. Като синовете на Скева. И така, апостола предупреждава. И сред вас ще се издигнат люти вълци, които няма да щадят стазата, които ще говорят изопачено и се изопачават писанията. Какво означава това? Помнете писанията, четете писанията, повече четете писанията. Не се занимавайте с други литератури, които критикуват писанията. Ами да видим и другото мнение. Другото мнение не те интересува. Вчера четех някакъв светия там от светиите. Имаш ли насреща човек, който отхвърля твоя Господ? Не се разправи с него. Не разговаря. Ще си нарушиш мира. Притчи мисля, че казва некъде. Ако праведният се съди с нечестивия и да спечели делото, ще си загуби мира. Ще си загуби мира. Не се разправи с нечестив човек. Като не иска да слуша, оставаш кой си заминаваш. Оставаш кой си заминаваш. И така, бъдете будни. Помнете, казва апостол Павел, че 3 години денем и нощем не преставах със сълзи да получавам всеки го един от вас. А сега ви предавам, братя, на Бога и на Словото, на благодата му, на Неговата благодат. Той може да ви назидае по-добре и да ви даде
наследие между всички осветени. Той може и затова ние трябва да държиме Неговото Слово. Ако искаме да имаме наследство между осветените, от никого не поисках ни сребро, ни злато, ни дреха, добавям, ни десятък, ни дискус. От никого не поисках. Сами знаете, че с моите ръце и за нуждите на уния, които бяха с мене, 5-6 души сътрудници, ми послужиха тия мои ръце. И всичко ви показах, че именно така трябва да се трудите и да поддържате слабите, а още да помните думите на Господа Исуса Христа, защото Той сам каза: по-блаженно е да се дава, нежели да се взима. И като рече това, коленичи, помоли се заедно с всички тях. Тогава те плакаха, най-вече за тия думи, че вече няма да видят лицето му, целуваха го и го изпроводиха до кораба, за да отпътува за Родос и оттам за Патара. И така апостол Павел минава през това, завършва това пътуване, не го завършва фактически, а то е на средата на това трето негово пътуване, ще продължим 21 глава, ще продължи оттам за Родос, за Патара и за Финикия, за да отиде в Кесария, от Кесария в Йерусалим, където ще се случат някои събития с него, ще се защищава пред съда на първосвещеник Анания, той ще му заповяда, когато му удари шамар, за това, че казва истината, че се е старал пред целия си живот да живее точно по закона Божий, което е истина, но той е решил да го смири. По-късно ще разгледаме тия места. От историята се знае, че той е първосвещеник е бил убит от юдеите, запалили са му къщата и са го убили по най-жесток начин. Апостол Павел казва: теб ще те удари Господ стеноварося. И наистина Господ го удара, макар че след това се извинява и казва: не знаех, че е първосвещеник. И така и ние трябва да уважаваме първосвещениците, владиците, патриарсите, папите, но ако те кажат нещо, което не е според това слово, уважението ни ще бъде до тук. И пастири, и папи, и патриарси, царе, папи, патриарси, говорят ли нещо противно на това Божие слово, противно на това Евангелие? Разбира се, пак учтиво трябва да им кажем, че не сме съгласни с тях, когато говорят нещо, което не е вярно. Например, аз ви казах за чудесна книга. Суеверията на днешния християни, двама православни архимандрити, ако я намерете, прочетете, чудесно. Но там пише, че виденията и откровенията ги дава дявол. Сънищата също. А Свети Василий Велики говори за сънищата и казва: много е важно през деня какво си мислил, за какво си разсъждавал, бил ли си в общение с Бога, или си бил в света и си мислил и си имал много големи грижи, и казва: такива ще бъдат и сънищата. Ако си бил в общение с Бога, Бог ще продължи да те съветва и на сън. Ще продължи да ти дава сънища, с които да те съветва и да те насочва. Ако си в света, сънищата ще ти дойдат от лукавия. Ще спечелиш от тотото, петица или нещо, ето и кои си числа ще сънуваш и така нататък.
Така че съвещата, виденията и ръководствата зависи от кое? На какъв дух сме? Кой ни ръководи? Божият дух ли? Божието слово ли е в нас? Или словото на този свят? И ако е словото на този свят излещено, там ще ни биде и акъла, там ще ни бъдат и откровението. Нали? Извинявайте за тия, дето гледат порнофилм. Ами вика, нощно време сънувам разни гнусоти. Ама не може да гледаш порнофилм и да искаш да ти говори Господ. Твоя дом е признал дявола. Гнусотията е в твоя дом и ангел няма да стои при тебе в твоя дом. Той ще излезе и ще напусне дома. И естествено ще дойде дявола и той ще ти говори. Така че и дарбите, и видения, и откровения зависи на кой дух сме. Зависи на кой дух сме. Добре. По тия въпроси, ако имате нещо по тая глава, ние продължаваме следващия път. Ако ще Господ, ще продължим с това трето мисионерско пътуване на апостол Павел, което ще завърши в Йерусалим и оттам ще започне неговото четвърто мисионерско пътуване. Ще мине през Малта, ще мине през Италия, ще отиде в Рим и така нататък. Но някои казват и днес Деяния на апостолите продължава. Книгата Деяния на апостолите продължава. И днес Господ върши чудеса и в Рим, и в България, и в Америка, и в Китай, навсекъде Бог продължава, за да се изпълни това, което Исус пророкува. Това Евангелие ще бъде на царството проповядвано до край земя. На Северния полюс, на Южния полюс, до преди 50 години аз четах някаква статия, че Афганистан, в Афганистан не е влезнало Евангелието. Сега в Афганистан има Евангелие. Християнин не е влезнал в Афганистан, не са го пускали да влезе. Но доколкото знам, на брат Димитър дъщеря му е била в Афганистан. Значи християни влизат в Афганистан. Значи Словото Божие ще се изпълни. Всички острови, всички места по цялата планета Евангелието ще стигне. А сега с телевизията пък, с интернет, няма оправдание за никой. Не съм чул. Няма оправдание. Да си чул. Да си чул. И затова ние викаме. Високо, както апостол Павел е викал 3 години. Покайте се пред Бога. Покайте се пред Бога. Оставете греховете и вярвайте в Господ Исус Христос, за да наследите вечен живот. Това е. Това е тайната на вечния живот. Покаяние пред Бога и вяра в Господ Исус Христос. Ако някой има нещо въпрос, може да го представи. Има ли? Кажи, брат Рад. Питам, в моята Библия пише, че детето, което е паднало от третия етаж, е умряло. Кой? Малко не чувам. В моята Библия пише за детето, което е паднало от третия етаж, че е умряло. Да, и апостол Павел се е молил за него и да възкръсва. Аз така не го разбрах от твоето четене. Дали е умряло? Да. Еми пише, че е умряло. Падна и умря. Ама... А? Хората виждат, че е умряло. Не диша. Обаче той казва, ляга върху него и казва, душата му е в него, не се бойте. Не се бойте. Ще ти отговоря, не се притесня. Извикаха ни с Димчо, църквата на Хазар Басанов. Едно момче отишло да се снима
се е качило на един такав електровоз да се снима и дъгата го ударила и той е паднал долу на земята, Пирогов, и оттам родителите са го вземали и се молят за възкресение. Обаче аз предварително сънувах сън, че душата на това момче си е заминал. Нема я. И те го търкаха там, топла го в едно топло, то като го пипнеше, топла. Ама нема да стане възкресение. Но отидахме, те се нахвърлиха върху нас там, кой ви прати, те ни викат и после се нахвърлиха, че ние, кои сме, какви сме, ние искахме да говорим с родителите, да направим едно отричане от наследствени грехове. Нема наследствени грехове, ще извикаме полицията, викаме, викайте, викайте, като извикате, какво ще стане? Какво ще стане, като извикате полиция? И момчето си замина. Цяла нощ са се молили, аз знаех, че нема да стане, защото душата му си замина. Така апостол Павел имал откровение, че душата му е вътре в него. Не, душата му не е излезнал. Той може да не диша. Нали, може да му е спрял пулса, но душата е в него. Може да три денонощия да стои така, като умрял. И какво става тогава, след три денонощия? Връща се душата и човека оживява. Разбрали ми, брат. Сега, превода е превода, си е превод. Не, ама ако, беше, ако не беше помолил апостол Павел за него, щеше ли да... Ако? Живее. Това искам да разбера. Ако не беше дошъл апостол Павел върху него, не беше легнал и не беше помолил, детето щеше да умре. Аз това вярвам. Аз вярвам, че е това. Защото Господ го прати там, за да го слезна долу, за да го съживи. Ради, искам да ти отговоря тук с един стих за оня път, ето миналата събота ли беше. Да помислиш върху стиха. Защото Господ е праведен, обича правда, лицето му гледа праведник. За правдата ставаше. Можем ли да го изменим? Превода да не е същия. Кажи, брат. Аз ще кажа, коя книга и коя глава, за да може го видим? Кое? Това, което го прочете. Да. Коя книга и коя глава, за да може го види при него? Това е Псалом 10. Господ изпитва праведния, а душата омрази нечестивица и насилника, защото Господ е праведен, обича правда, лицето му гледа праведника. Праведен. Как казваш? На друго место пише, че престола, твой Боже е престол на правда, възлюбил си правда, намазал си на честие. Не знам къде да го има. Не, ставаш. Петре, поне да спомена тук седмия стих. И в първия ден на седмицата, когато ученици се бяха събрали да преломят хляб, така. И в 11 пише, а като възлезе горе, преломи хляб, вкуси и гори дълго. А не знам, брат Петър, ти казва, че е Господ на трапеза, ама не виждам къде е виното тук. Кое? Това Господ на трапеза ли е било или само това просто събрали? Това е било, когато преломяването на хляба е Господ на трапеза. Преломяване на хляба. Той се чупи на парчета и ние го преломяваме. Както е преломено тялото на Исус. Това означава. Преломяване на хляба. От... И не само тук, и на други места. Е, сега, аз нямам нищо против нали, те да си въобразяват, че нали, трябва да спазваме съботата на неделята, че апостолите, че православната църква е изменила, по-рано са празнували събота, ама като Константин Велики като дошъл и казал, няма да бъде събота, ще бъде в неделя. Това не е верно, ето тук, в първия ден на седмицата. Първия ден на седмицата Йоан вижда откровение. Първия ден на кой е първия ден? Неделя. Неделя. Първия ден вижда откровението. Йоан пише, в първия ден на седмица е това, това, това. А те са го изменили.
Господния ден. Нали? Да не е първия да бъде събота. Ама техна си работа. Аз не им се сърда, нито ги обвинявам, нито ги съдя, защото, казва апостол Павел, един пази един ден, друг пази друг ден, но дали ще го опазят този ден, аз се съмнявам. И им го казвам. Ако твоята дъщеря наруши съботата, трябва да я закараш на края на града и да я убиеш с камъра. Това е събота, това е закон. Това е истина. Ели хванеш дъщеря си, че блудства, трябва да направиш също. Да я закараш на края на града и да убиеш с камъра. Ти да фърлиш пръв, да събереш, нали, юдеите там. Това е закона. В него няма милост. Но... Ако е дъщеря на свещеник да се изгори. Ако е дъщеря на свещеник да се изгори. О, ако пък е дъщеря на свещеник, трябва да запала жива. Представи си, нали? Ако е на пастира дъщерята и е хванат блудство, трябва да закарат на края на града и да запала да изгорят жива. И това е, това е закона. Кажи, брат. Мисълта ми е, че тук никъде не е споменато, че е дал и чаша да разпадат. Ама не е дадено чаша, а трябва специално на тебе, па и чашата да пише ми. Не знам, да, не знам защо. Защото... той Лука е писал, нали? Дяне, на апостол трябва да пише и чаша. Защото в 13 глава на Евангелието Йоанна са се събрали пак там, пак така са се събрали. И, нали, ако има тук от Божия църква, да прощават, но защото Божия църква смят, се събират по този начин, когато има Господна трапеза и си мият краката, нали? 13-та глава. 13-та на Йоанна се събрали пак да разчупват хляба. Но там не пише за чашата и затова е така чух, че се проповядва, че това не е Господна трапеза там, а просто общение, бряска трапеза. Даването на хляба означава точно Господня вечер. Добре, брат. Имай предвид, че брат Христов, имай предвид, че от Евангелието на Йоанна вече се събират в събота, а след 50-тица се събират в ден. А ти ми цитираш Йоанна, ми Йоанна в събота. И в събота се събра. Събрали си се просто за разчупват хляб, да имат общение. А не за... А твоето мнение какво е? Не знам, брат, трябва да мисля. В събота или в неделя трябва да го правим? Не, за това е... Не имам никакви спорове за това нещо. Право трябва да размисля по въпроси, като размислям, виждам, че апостол Павел тук взе, прелюби хляб и хапна. Но не раздаде... Ама пак попадаме под закон. Еми ние какво правим? Кога разчупваме хляба? Неделя? Когато сме се разбрали. А? Когато сме се разбрали. Еми в събота. Еми в събота. Това означава, че ние нарушаваме неделята. Не. Минаваме за дните. Един пази един, друг пази друг ден. Господ, а православната всеки ден, в който има литургия, се чупа хляба. Всеки ден. Може да е в понеделник, може да е някакъв празник. Църковен, може да е. Така че вече дните не са от такова голямо значение. За сестра Лили, за защита от кръци, крута на ръцете и... Да, не може да дойде на черква, защото ако оставя за един ден на село, това ще и обера там има няколко ябълки. Сестра Павлина от Ботевград, нейни нужди, нужди за дъщеря и Теодора и Ясен. Ще се молим. Господи, моля те, отвърни Ренета, 20 годишна от лошия път, по който върви. Амин. Велислава, според съпруга и демонично нападение от Стара Загора, то е много добро, то нещо се променя. Ходи по един месец
в чужбина не разбрах Англия или Германия или гледа там някакъв човек, те се сменяват с един човек и като си дойде вика е като обладана. Вярващи хора, но да се молим и за Велислава, ако има демонично нападение, да я развърже Господ. Да подкрепим в молитва брат Иво от САЩ за напълно възстановяване на коляното му след операция. Бог да го благослови. Амин. Велики Боже, моля те да по милост да изцелиш очите ми, стомаха, панкреаса, жлъчните пътища и коляното ми. Моля те и за благословение и вяра на синовете ми, внуците ми и снахите ми. Благодаря ви, сестра, в Господа. Амин. Благи Боже, моля те за съвършено духовно физическо изцеление, за да мога да бъда с твоите, в твоето присъствие на църква. Амин, благодаря, сестра Здравка. Моля и за мирен и покоен сън. Сега, вие колко пъти чувате тук и сестра Здравка, нали, и пак ми носи тук разни за грабването, за синовете и дъщерите и сестрите на Исус. Ама не може, ако вие се мотаете с тия работи, трябва да сте наясно. Има Евангелие, има тук Библия, в която е писан. Какво трябва да прави? На това слово се вярва, не на учители. Едни учители идват от Америка и казват, грабването ще стане преди голямата скръп. Други учители казват, ще стане по време на голямата скръп. Трети казват, ще стане на края на голямата скръп. Има Библия и пише тук. Ако не се съкратеха дните, нямаше да се спаси ни една това. Но заради избраните, Господ съкръщава дните и заповядва на ангелите да събере своите си от средите краища на земята. Заповядва. Кои са тия избраните? А знаете ли какво ми отговарят някои пастири? Ама това избраните сте вие, вика. Вие сте избраните и вие ще седите тука, а па нас Господ ще ни грабне и отгоре ще ви наблюдаваме. Викам, добре, наблюдавайте. Вие сте избраните. И след това, като бъде грабната църквата, нали, благовестието ще се разнася вече от евреите. Евреите стават изведнъж за един ден християни и почват да разнасят благовестието. Те ако станат християни, ще приемат ли антихриста? Не. Евреите ако станат християни, ще приемат ли антихриста? Не. Няма да го приемат, разбира се. Мили Боже, аз грешната ти благодаря, че отговаряш на молитвите ми, облегчаваш болките ми, подкрепаш ме в труда ни. Моля те, нека твоята милост към моя дом, моето семейство и към мен да не секва никога и с преклонение към нашият Отец, Син и Спасител и Святия Дух, сестра в Господа и семейството му. Добре, се молим и за тия люди. Сънувах сън, който не е много приятен. Съществува сатанинска група от магьосници, около десетина души с учител магьосник, които тренират водо магия. Стоят над една кукла с толкови шишове и мушат и наричат. Нали? Тая кукла е Петър Велев. Сега ще го намушим и тук в краката, в главата, в това и ще стане нещо. Нека да ме чуят, защото аз видях как всички до един паднаха и шишовете ги намушиха тех самите. Амин. Това ще се случи с магиосници. Но те се занимават. Амин.
Това съм сигурен, че знам. И нападат домове на християни. Нападат домове на християни. Да чуят тия магиосници, че тия шишове ще паднат на главите им и на телата им. Амин. А за да ми го открива Господ, Той иска от нас да го изговорим. Амин. Да го изговорим. Отричаме се от тях, от магиосници, врачки, гледачки и така нататък. И тук не внасяйте, пак ви казвам, хора, които не искат да се молим за тях, не ги предлагайте. Това е грях. Това се нарича чародейство. Бог е дал свободна воля на човека. Той е дал свободна воля на човека да вярва или да хули. А според това дали един е разбойник повярва, другия хулеше, ако си син Божий след. Господ им е дал свободна воля. Затова товарите църквата тук с такива хора. Ние вършиме нещо, което не трябва да го правим. Питате го човека, искаш ли да се молим за тебе? Искаш ли да повярваш? Не искам. И се занимаваш с него. Ама не, ама аз искам, той ми е приятел. Приятел, неприятел, няма да стане. Нема, може да ти е приятел. Но аз те питам, щом той е богохулник, такива ли си те приятелите? Такива ли трябва да ни бъдат нашите приятели, когато един човек хули Бога и псува Бога и той ми е приятел? И ние ще го предлагаме тук да се молим. Освен това, пак ви казвам за тия хора, които се молим да ги освободи Господ от цигарите, от алкохола. Ние сме свидетели на едно чудо, което Бог направи с брат Робер, болен от цироза на черния дроб. Бог го изцери. Той беше в ужасно състояние. Възстанови го съвършено. Стана един прекрасен, хубав мъж. Ето като иде и свидетелства как Господ го е изцерил. И благодари на Бога. Но след 10 години той идваше там некъде седеше, дето е сестра Маргарита, зад нея. След 10 години престана да се мерка между нас и чезна. Некой дойде и каза да се молим и за майка му, защото се е разболяла. И знаете ли какво стана? Изведнъж дойде сестра Русала и каза, Роберт внезапно е починал. Той се е сприятелил с една, той понеже беше красавец, хубав мъж, някаква красавица се е завъртяла около него и той, за да й уедисва на акъла и да й прави компания, започва пак да павка цигарите, започва да пие биричка отначало и накрая стига до 10 кутии цигари. И сестра Розалия каза, Роберт почин. Роберт почин. Това отклонение не е случайно. Казвам го това, не ви плаша, но това става, когато ние се отклоним от пътя. Бог ни е изцерява, връща ни от смърт в живот. Тръгваме в пътя на истината. И след това отидеме в живота да си поживеем. И това поживяване много скъпо се плаща. За съжаление, това се случи с този хубав млад мъж, Роберт. Бог го изцерил. Цироза на черния дроб, той се върнава в греха и си отиде. Вярвам, че все пак е новороден, кръстен Господ да е спасил душата му. Но това ви казвам, че като продължаваме да настояваме за такива хора, Господи, освободи го от цигарите, освободи го от цигарите, освободи го от алкохола, Динка е там за твоя брат, освободи го от алкохола. Бог иска да види от самия човек, да види, че той иска да се откаже от алкохола. Как? Като щупи, какво беше там, шампанско. Като чупи уиски, Димитър от телевизията.
И искам Господ да ме освободи от алкохола. Молиме се, викаме, молиме се, викаме. И той, сънува сън, идва при него Исус и му казва: Ти Витре, обичаш ли ме? Да, Господ. Искаш ли да те освободя? Искам, Господ. Вземи войските и го удари там. И го чупи и го излей. Не мога, Господ. Не мога. Може ли Петър Велев да дойде да го чупи? Може. И той сутринта ми се обажда по телефона. Ние с Христо Петров отивам. Една квадратна такава бутилка, един литър уиски, такова зълтарикаво. И той го гледа така и трепере. Викам, дай ми го тук. Бам! От контейнера и го фърлиха. Леле! И Бог го освободи. Но трябва да направиш крачката. Да чупиш, да фърлиш цигарите. Искаш ли да те освободи? Искам. Имаш ли дома една поредица цигари, там 10? Имам. Трябва да ги унищожи, да ги фърлиш. А, не мога. Защо не може? Защото си вързан за цигарите. Вързан си. Какво е цигара? Едно растение. Тютюна какво е? Растение. Може ли това растение да ти бъде господар? Зад растението стои демон. Това, което говори апостол Павел за идоли. Аз не искам да имате общение с идолите, защото зад идола стои бяс, стои демон. А идола е нищо. Това казва апостол. Той е нищо. Или дърво, или камък, или не, той е нищо. Него не има нищо, но зад идола има демон. Така е цигарата. Цигарата е идол. Запомнете го. Цигарата е много голям идол сега на много народ. Хората умират от рак на белия дроб. Голяма част от пушачите. Нали? Илийката казваше, че нареждал тук 10 цигари и ги запалвал веднъж, за да се погноси от никотина и да се погноси от наркотици. Но, кога стана? Седна тук, помолих ми се и Господ Бог го освободи. И затова, моля ви, молете се, Господ, такива човеци да ги докосне, да се обърнат, да повярват Бога. Като повярват Бога, тия работи после си падат сами. Те си падат. А не, вярва ли сина ти? Ами не вярва, ама да се молим да го освободи от цигарите. И като го освободи от цигарите, какво ще става? Пак ще ти да въпада, ако не повярва. Добре, има ли други въпроси? Кажи. Искам за молитва да се помолим за моята внучка Елиза, на Мартин дъщерята. А, добре. Като всяка вечер има болки в стомаха и не може да спи, плаче, се страхува. А нещо демонично да нема, да не са... Да не са вик... Двамата са много... Тя колко годишна е? 10. Малко още, защото към 13-14 годишни момичетата се събират да викат, дава пика и други. Те са много внимателни, майка и баща, и тя са моли с... Те са вярващи, да. Вечерно време казва символа на вярата преди да легне. И сутрин... Просто не знам какво се страхува и стомачното. А защо се страхува? Нощно време, нещо... Не може да кажа от какво страхува. Тя не знае. Да спи страх, да спи при баща си. Ама и тя нали вярва, нали? Господ е над нея. Нали я пази? Божия ангел е до нея. Какво има да се страхува? Казвам ми. Се помолим Господ за това. Елиза. Елиза, да. Добре. Мене за освобождаване. За освобождаване. Болка в десния крак. Десния крак? Бол, дето се удари. Кирчо, ти ли дигаш? Не. Не, не. А, ръката. Кажи се. Ами аз ви казах на вас веднъж, че моите дядовци на майка, бащата и на тата там са участвали в войната с Руси. На майка, бащата, преди тя да се роди, се завръща. И цялото село знае, че той е донесъл много долари и една турба голяма с злато. Той се жени втори път за майката на моята майка.
и довежда един син от друго село. Не мога да разбера. Твоята майка... Моята майка... Какво е това злото си? Не знам, явно е превъртвал ранени, убити войници и не взимал каквото са имали. И на този син доведения, тъй като е бил сам с той майка и сестра не са били родени, той се доверява и му казва. Той е бил малък, но въпреки всичко, той се страхувал да не умре. И детето да знае това нещо. Къде точно ще закопае тази турба с златото и доларите? И даже го е завел на мястото, където ги закопава. Това е в двора на къщата, на края на сградата. И от този момент нататък започват едни нелепи смърти. Значи умира това дете доведеното, където е видяло къде е закопана турбата, но не като дете, на 42 години. Той се пада доведен брат на майка. След което започва сина да умира. Пак, нелеп, пак на 42 години. Еми има някакво проклятие там. Да, и на другите брати и сестри пак така се случва с тях. Ето. Ема вижте сега, ние не знаем това така ли е, не е ли така. Това са приказки. Не, златото, па не знам какво, па закопано, ама дали е така? Кой може да каже, че е точно? А ние предполагаме, че е това. Ако има дух на смърт върху вашия род да се гони, той е дух на смърт. Дали може да има проклятие? Аз съм съгласен, че на мене дойдоха двама и маняри от Каварна. Вика, брат Петре, намерихме твоята книга по пътя към Исуса. Ти си сънувал едно съкровище, кажи ни къде е съкровище. Абе, това съкровище е Царството Божие, бе, това... Не, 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 ти кажи къде си го сънувал. Ние имаме, вика, разрешение от президента Първанов да търсим съкровища. Викам, добре. И някой би вика, трябваше да отидеш да им кажеш. И те ми обясняват. А викам, вас не ви ли е страх от клетвите? Аз съм чувал, че тия страшни клетви, кървави клетви има там върху това, който намери златото или съкровище. Не ни е страх. Като намери съкровището, ние викаме някой човек пръв да вземе от него и той взима, вика и обира, вика клетвите. Ама вие християни ли сте, бе, хора? Ви християни сме. Е, как да обира друг да ви обира клетвите и вие да приберете парите? И после вика, от тия пари ние даваме една трета за некоя църква. Не дай си Боже за нас да ни донесат някаква, да ни дадат една трета тук някакви такива пари. И те носат проклятие на църква. Верно, има такива проклети. Но щом като има такива, той умира, он умира и така нататък, трябва да гоним дух на смърт. И тия хора, нали, които са, нали, и вие, се отричаме от дух на смърт. Ако има такова нещо последователно да има в родовете. Защото смъртта не е само за спиване на тялото. Библията казва, че има дух на смърт. И този дух обикаля. И аз имах сън, ония, които носят дрехи и обувки с череп и кости и с такива... Отварят душите си и домовете си за дух на смърт. И този дух ще се вмъкне. Ето, по един или друг начин. И тогава какво трябва да правим? Очистваме се, фърляме тия буклуци с череп и кости и се молиме, Господи, защити ни от дух на смърт и го гониме да напусне потомството ви, да напусне рода ви. Ние ще направим сега едно такова отричане. Възможно е, нали, за Цецка ще се молиме. За пълно изцеление. Възможно е да правят срещу нас, срещу вас
И затова трябва да се отричаме и да не се притеснявайте. Да се върнат на главите им на тия магиосници, защото ама не, нали трябва да бъдем добри. И това какво беше. Кобрат Томов. Моля ви се, не хвърляйте яйцата в течаща вода или в огън, защото магиосниците след това страдат. Да не се занимава с тия глупости, за да не страдат. Друг има ли нещо да предложи? Кажи, Сашка. Аз искам да благодаря на Господ. Преди няколко дена си правих кафе, бях в почивка и съм забравила купона включена. После не сме го ползвали купона и така не сме разбрали, че е бил забравен включен. 24 часа стоял включен, той е стъклен. И аз там другите купони, които не ползвам, слагам около на върху чак вестници и благодаря на Господ, че опазил къщата ми от пожар. Това бъде да не е. Много поздрави за децата и на съпровите. Харицете. Аз също искам да благодаря на Бога, на планет ми се обади онзи ден. Там Германия, като е работил на новата работа, е щяла да го смаже някаква машина. Казва, трябва да сме много внимателни. Кой искаше да каже с това да не бързаме толкова много, защото той е от тех сигурно. И вика, просто на колене, Бог така ни даде мъдрост, на колене се е смъкнал. Колко е висока, каква е била тая машина, не съм го питала. И вика след това, толкова време мисли какво е щяло да стане, вика, че малко се е доста попритеснил, нали? Като е мислил след това, кой е това? Кой е щял да стане благодарен, а кой е щял е да го смаже напълно. Машина, някаква машина. Там, където е работил. Където е работил. Германия. Благодаря на Бога за това. Амин. А искам да кажа един сън. Значи поминалия ден още беше. А ако обичаш да дойдеш да го запишем и тук, защото може да... Ако обичаш, защото може да се отнася за църквата. Съня. По-близко е тук. Еми не знам дали е за църквата, аз искам да го кажа само. Сънувах един сън, помните ден беше, скоро беше. Е, ти не искаш да си снима ли? Притесняваш ли, че може... Не, въобще не се притеснявам, напротив. Сега сънувам един сън, че става толкова страшно, ама толкова беше страшен да го изживееш. Сън, който някакъв много голям ров. И в този ров някаква сила нагнита хора. Ама те са толкова много, че са сплетени един в друг и ги нагнита в рова. И те се мъчат така някак си се, като че де, имаха сила да могат да се справят с това нещо и се мъчат и се дигат на море, дигат, бунтуват. Просто се бунтуваха, обаче тази сила намъкна ги всичките надолу и се успокоиха нещата. И едно като сумрак стана. Няма хора, ама никакви хора няма. Само можеш да видиш тук там, много рядко хора, а това е сумрак. И сега, ние бяхме с една страма нея, запомних дали беше имейла, забравих коя беше. Бехме двете и идва някакъв двама полицаи. Идват при нас и ни казват сега, вие застанете тук и да напишете това, което сте видяли. И ние с нея стоиме да напишеме това, което сме видяли и после той продължи с по-такива дълги подробности. Аз видях татко там, че мина, замина. Моя баща, нали го видях в съна. Това беше съна. Еми трябва да го напишеш, както си го видяла и да се разпространява. Какво означава това? Не знам. Какво ще кажете вие, които слушате? Какво предполагате, че е? Но то беше много страшно. Ами пророк Захария казва, че две трети от населението на земята ще бъде унищожен.
ще остане една трета. И тая една трета ще мине през огън и през изпитание. Нещо има да става и то е наближило вече. Толкова е зареден света с атомни бомби, че руснаците казват, че може 4 пъти да унищожат земята, а американците 5 пъти. И какво ще спечелят от това, като унищожат земята? Какво ще стане? И Ездра казва, в един град ще останат 10 души, в едно село 2-3. Ама те и сега натам отиват селата, защото зимно време долу Камарци, една улица има там към 500 метра, аз съм живял на тая улица, и една нощ не можах да спа и си броя колко деца сме били по улицата. 54. 54 на една улица. Сега през зимата на тая улица има 3-4 души. И кметицата ми каза да не казвам, а то беше не вчера, онзи ден, сега имаме кмет, че една жена е починала през зимата и са намерили чак пролета. Мишките и плаховете са изяли и са оглотили. Това нещо се е случило. Селата в България запустява. Запустява. Защо? Защото няма благословение. Защото оставихме Господ. Защото решихме, че може без Бог, без Господар ще направим България рай. Ама не става. Не става. Те се опитаха Съветския съюз първо да го направят рай, па не стана. Сега няма да стане и при нас. Защо? Защото отстъпихме от Господ. Отстъпихме от живота. Той дава живот. Той дава живота на всеко дихание, на всеко същество, на всеко цветенце, на всеко семенце. Той дава. И ние трябва да благодарим. А ние се разбунтувахме и какво да правим сега? Трябва да го казвам. Тук един човек, некъде още един. Некъде там набира още един човек. Това идва върху тая земя, ако народите не се покаят. Виждате какво става по целия свят. Какви тайфуни, какви урагани, какви пожари. Не ви плашиме, не бойте се, живейте си, но викайте към Бога за себе си, за домовете си и за народа ни и за България. А тия с водомагията ще се спънат и учителя, и учениците ще паднат и ще се събуват директно в ада. Така ще им се случи да се учат как да увреждат други човеки. Как да увреждат човеки. Учители и учителки. Ами да кажем това отричане. Съгласни ли? Да. Изправим. Аз искам да поставя въпрос. Кажи, мала бързо. Защото вчера отидех на работа в Мазус при бабица. Да? Защото ми казаха, че при тая бабица при 6 часа, вика 6:30 става и не спи вече. И тя вчера ми вика, вчера цивах 4 часа при нея, тя вика, слушай, вика, 8 часа тръгва се. Защо да се тръгва? Ами, защото ти не работиш нищо при мен, стоиш при мен. Аз вика целият свят мисли. Ами викам ти, защото не обичаш Бог, зато и ти крив в света. И аз започна да се усмихваш, да виждаш, ще стане много добре. И баба започна да се смее и вика ти права си. Я остани, остани, вика няма да се отиваш. И сутринта, и аз казах, Боже, се съхрите, искам я да е мир на бабата сърцето, дай и любов, сутринта 9 часа стома. Добре. Аз сега благодаря на Бога за това. Добре. Пред целия видим и невидим свят. Пред целия видим и невидим свят. И пред тези свидетели. И пред тези свидетели. Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка.
и от всичките им служители, и от всичките им служители, и от всичките им лъжливи религия и учения, от всичките им лъжливи религия и учения. Идвам при теб, Отче святи и праведни. Идвам при теб, Отче святи и праведни. В името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син. В името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син. И искам да сключа мирен договор. И искам да сключа мирен договор. С Небесното Царство. С Небесното Царство. Признавам. Признавам. Че съм извършил много грехове. Че съм извършил много грехове. Неправди и беззакония. Неправди и беззакония. Моля те да ме поръси с кръвта на Твоя Син. Моля те да ме поръси с кръвта на Твоя Син. И да ме очистиш. И да ме очистиш. От всяка неправда. От всяка неправда. От всеки грех. От всеки грех. Които извърших с думи, мисли и дела. Които извърших с думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, Господи Исусе Христе. Моля те, Господи Исусе Христе. Освободи ме от проклятието. Освободи ме от проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени магьосничества, клевети, хули, заклинания, водомаги, унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди в моя живот, в моя живот, и разруши делата на дявола в живота ми. И разруши делата на дявола в живота ми. И разруши делата на дявола в семейството ми. И разруши делата на дявола в семейството ми. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб. Да бъда с теб. И с твоите свети. И с твоите свети. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти е била дадена. Която ти е била дадена. Преди свят да съществува. Преди свят да съществува. И затова те приех. И затова те приех. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен духовен освободител. За мой личен духовен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля.
Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Спаси душата ми. И цели тялото ми. От всяка болест. И от всяка немощ. Като се съединявам с Божия дух. В името на Отца. И Сина. И Светия Дух. Заповядвам на всички болестни и нечисти духове. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Идете там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте. Не увреждайте други души. Магиоснически духове на водомагия. Напуснете духа ми. Напуснете душата ми. Напуснете тялото ми. И отивайте върху главите на магиосниците. Които са ви изпратили. В името на Отца. И Сина. И Светия Дух. Амин. Продължаваме да се молим. Господи, ето тук пред Тебе са тия бележки за нуждите на Твоя народ. Молиме Те, Господи, да опазиш църквата си, да опазиш домовете на християните, да опазиш служителите си от духа на Антихриста, който вилнее вече в България. Молиме Те за духовното и физическо изцеление. На роднините и на самата сестра Здравка от Божурище. Молиме Те за изцеление на очите, стомаха, панкреаса, жлъчните пътища и коляното. Молиме Те, Господи, за изцелението на синове, снахи и внуци на тази сестра. Амин. Господи, милост за брат Иво, който се намира в САЩ, за напълно възстановяване на коляното му след операция. И цари го съвършено, Господи. Милост за Велислава от Стара Загора. Мили се за нея. Освободи от магиосническите демони, които я атакуват. Така предполага нейния съпруг, че това са дела на магиосници. Молиме Те бесовете да се върнат върху главите на магиосниците и да им дадеш време за покаяние. Алилуя. Смили се за 20, Господи, смили се за 20 годишната Ренета, която е тръгнала по лош път да не дойде до духовна и физическа катастрофа. Чуй молитвите на сестра. Молиме Те за сестра Павлина от Ботевград. Ти знаеш нейните нужди и нуждите на Теодора и Ясен. Смили се за тоя дом. Молиме Те за сестра Лили. Господи, освободи и опази от крадци и разбойници, да не посягат на труда й. Молиме Те, Господи, да облечиш болките, да подкрепиш сестрата в тези трудни дни. Нека Твоята милост към нейния дом и семейството никога да не секва. Благослови я и помилвай я.
Благодарна съм на Бога, че чу молитвата ми. Господ даде силна воля на мъжът ми Сулейман да спре наркотиците. Нека да се молим за него, защото в момента има проблеми с психиката. Водихме го на лекар, нека Господ да го изцели напълно. Нека Бог да разгроми делата на дявола. Амин. Да го пази и да го пази от всяко зло. Святи Душе, молиме Ти сега, дойди. В името на Господ Исус Христос те молиме, дойди, слезни върху нас, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И нека всеки, който се намира в това молитвено събрание, да усети Твоето присъствие. Молиме Те, погледи милостиво над нас през кръвта на Божия Агнец, Господ Исус Христос. И с Твоята изцелителна сила Те молиме, изцелявай главите ни, изцелявай очите ни, изцелявай ушите ни, изцелявай гърлата ни, изцелявай трахеите ни, изцелявай белите ни дробове, изцелявай черните ни дробове, изцелявай панкреаси, стомаси, черва, изцелявай жлъчки, изцелявай каналите между панкреаса и жлъчките, изцелявай бъбреци, изцелявай костите ни, изцелявай ставите ни, изцелявай сърцата ни, изцелявай артериите, изцелявай вените ни, изцелявай мускулите ни, изцелявай кожите ни, изцелявай, Господи, каквото намериш в нашите души и тела, премахвай и изцелявай от нас. Благодариме Ти, славиме Те и Те величаваме. Сега Те молиме за нашите близки и далечни. Молиме Те, Господи, за внучката на брат Пламен. Освободи от този страх. Елиза, освободи от страха. Мир дай в душата. Молиме Те, Господи, ако се хранави с хомеопатични лекарства или имат такива, да ги свърлят от дома. Да проумеят, че точно с тия хомеопатични лекарства влизат дявола по домовете на християните. Моля Те, Господи, ако има наследствена обременост от баща или майка, от дядо или баба, моля Те, покрий всичко с Твоята кръв и цари това детенце. Дай му съвършен мир, да спи спокойно и да изчезне дух на страх. Дух на страх в името на Отца, Сина и Святия Дух, Ти заповядваме. Напусни духа, душата и тялото на Елиза. Отиви там, където Бог ти определил място и не се връщай, не увреждай друга душа. Господи, молиме Те за Елка и нейния род. Ако има наистина некакво смъртно проклятие или клетва, или дух на смърт, да смъмреш този дух на смърт, да напусне рода й, да отиде там, където Ти си му определил място. Господи, помилвай нашите брата и сестри, които са в чужбина. Молиме Те, Господи, за сестра Хавина, нейния баща е болен. Ние Те молиме, Ти да го благословиш, да го помилваш, да го изцелиш. Ти си Бог отблизо и си Бог отдалече. Простри ръката си, докосни се до него, който е в Лондон, може би в Англия. Не знам, мисля, че е в Лондон. Но Ти си и там, Господи. Изцели го и помилвай го. Прости греховете му, очисти го от всяка неправда и благослови целия му дом и род. Благослови и баща му, и майка му, и съпругата му. Господи, молиме Те за брат Мирослав. Господи, дай пълна победа и пълно изцеление. Той вече една седмица ходи на работа, но все още чувства болката в крака. Изцери десния му крак.
изцери седалищния нерв, изцери, Господи, и калцирай това място, където лекарите подозират, че има раково образование, унищожи раковото образование, да измрат раковите клетки в тялото на Мирослав и да се прослави Господ на сините. Молиме те да защитиш, Господи, тези, които ги цари от рак. Сестра Лили, сестра Цветелина, сестра Веселка, брат Красимир, Господи, дай съвършено очистване и премахване на болките от тялото му. Благодарим ти за промяната, за изцерението на всички тия сестри и на други сестри и братя, които ти изцери през тия близки няколко седмици или месеци. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти за здравето, за силите, които ни даваш, за храната, за облеклото, за въздуха. Господи, благодарим ти, че имаме свобода да се събираме, да те хвалиме, да се поучаваме, да се молим. Халелуя, слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти, Господи. Молим ти за другите брати и сестри, пръснати по целия свят, наши сънародници. Благодариме ти, Господи. Ето, чуваме от медиите. Катастрофи, загинали толкова и толкова, но няма пострадали българи. Но няма пострадали българи. Но няма пострадали българи. Благодариме ти, че пазиш нашите сънародници по лицето на целия свят. Господи, слава да бъде на името. Халелуя, продължавай, молиме те да ги пазиш. Те са странници в чужди страни. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай домовете ни, роднините ни по плът. Оние, които не те познават, привлечи ги към себе си. Всички сънища, видения, откровения, всичко е в твоите ръце. Господи, говори на сън в нощно видение. Предупреждавай, изобличавай, утешавай, наставлявай, спасявай, Господи, нашите сънародници. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за това дело на Ловчанския митрополит в Ловеч. Вероучение с училище с задължително вероучение. Господи, това дело го благослови. И Твоята ръка да бъде над него. И тия дечица да бъдат благословени. Никаква болест, никакъв дявол да не се докосва до тях. Дай им, Господи, да бъдат мъдри като Соломон. Дай им да бъдат разумни. Дай им силна памет. Да бъдат отличници и да бъдат за пример пред другите деца. А тия, които се подиграват с това училище, доведи ги до покаяни. Ние ти благодариме за това училище и се надяваме и вярваме, че ще чуеме нови вести на други места, отворени училища с задължително вероучение в България. Слава да бъде на името ти! Молиме за задължително вероучение в български училища. Господи, благодариме ти! Благодариме ти, славиме ти и те величаваме. Учителките, учителите в тия училища да бъдат благословени от теб, да бъдат, Господи, просветени всячески, пълни с любов към децата, такива каквито трябва да бъдат учителите, просветители на този народ. Слава да бъде на името ти! Благодариме ти, славиме те и те величаваме. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия,
защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен със Отца, и чрез Отца всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свет и Дева Мария и стана човек и прекрасна за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да са и живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца и Божия, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето издигам тези дрехи пред Теб. Освети ги, Господи. Освети тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове, да бъдат изцерени телата им, душите им и духовете им в раните на Исус. Амин. Така, може да седнете малко почивка и в това време, ако има видение. Започна там с някакъв мъж с коляно от Май Америка. Иво, Иво от Америка. Ами, бележки имаше, тук не го знам кой е това. Иво, те знаят кой ти го е дал. За момент така видях, не знам, май десен крак ти беше, но виждам крак на робот, брат Петре, за момент виждам крак на робот, коляно, тук само виждам на робот, тия стари коляно. Личи, че това е метално всичко направено. Да, на робот. Метално виждам. Не става просто за брат. Предполагаме, че коляното ще стане здраво като метал. Амин. Дай Боже. На внучката на брата и сестрата. Да. Една такава, има там по разни такива маскени балове, тук държат си някаква маска пред лицето. Некои се крие зад мая, така една маска така някой си държи, некои се крие зад маската, но само вижда маска, така една по-обезобразена маска. Да, нема някаква маска в това. Да са играли някакви игри. Ще ги питам. Питайте дали има някаква такава маска. Санувах съм, за една сестра има проблем. Атакува някакъв дух. И аз санувах. Духа има база в чантата и. И тя вика, в чантата не имам нищо. Каква е чантата? Ами китайска, вътре с разни иероглифи. Ние не знаем в тия иероглифи какви клетви има. Купувайте си българска продукция. Защото е сигурно, може да написа някаква клетва там на китайски и дявол има достъп. Знаете, Дерек Прис за някакви там китайски кавьорчета ги изхвърли от дома си, докато не ги изхвърли, вика имах проблем. Внимавайте какво купувате. Ама какво да правим? Купих си такива гуменки български, отдолу като ги погледнах,
Чином. Чайно. Китайски. А за български вина? Викам български. Български са, няма проблем. Защото ги пращат в Китай да ги шият. Фирмата мода е българска, обаче тя ги пращат в Китай да поят. А, фирмата е българска, ама в Китай ги шият. Тук не мога ли да ги ушият? Еми, по-ефтино им. За Елка, за Страелка. Чувам молитва за бащата на детето. За кой това? Молитва за сестра Елка, за... А, за бащата на... Молитва за бащата на детето. Камо че не чува, кой е? Продължаваме да се молим, ако има някаква наследствена обременност, да бъде срината. Когато почна да се моли за българите ни, българите, които са в чужбина, ще са опазени, и вече втори път го чувам това нещо. Че никой не е пострадал. И без това сте малко и непрекъснато намаляват. И без не е това българите сте малко и непрекъснато намаляват. Не е смешно. Еми намаляваме, те са и числи, че 2100-та година българите ще бъдат 3 милиона. Това Господ ще реши. Това обаче от там, Брюксел, българите ще бъдат 3 милиона. Господи ги смъмри. А не така, се знае. Може когато да благодари за Ловеч, а вече това не е като... А, Ловеч, да. Като благодаря за Ловеч, аз си спомних, понеже в интернет съм си поделил християнски сайтове, там където пише за Ловеч, пише и за Видин. Да ти кажа какво пише за Видин. Ловеч е едно училище, да кажем 500 души. А в Видин, не знам кой е там митрополита, се е договорил с кмета. Във всички детски градини в Видин, вероучени. Бог да ги благослови. Е, той е митрополит, е християнин и истински българин. Брат Тодор, тук ли е? Истински християнин. Той знае кой е във Видин. Брат Тодор Тъса беше тук, той знае кой е във Видин. И за вероучение чувам нещо, което може да не се съгласни, но... Вероучение. Първо покаяние и след това вероучение. Брат Христо, децата в детската градина какво покаяли? За управници и народ, брате. А? За управници и народ. А, управници и народ, да, ама. Децата в детската градина имат нужда от вероучение. Децата зависят от родителите. Казвай, брат. Така, за бележките. Значи бележките се записват в една голяма книга. И един виждан свещеник се моли. Чете ги и се моли. Вярвайте, че тия бележки... Така, за сестра и болните в нейния дом или род, там каквото се казва, да се четат молитвените псалми. И да си четете повече Божието Слово. Четете повече Божието. Ние си мислиме, че вече сме го научили и а като почнем да го четеме, почва да ни се ослажда. На дявола ни намира работа. А сега това, ова, и деня минава. Този Сюлейман или неговите близки имат ли достъп до мирния договор? Защото те искат да го водят на... при лекара, то ако се изповяда, може да се освободи. Ние говорихме на лекар. Добре, хубаво, ама лекара, какво ще ви помогне? Какво ще ви помогне? Ще го натъпче с всичките тия хапове, които той ги приема като наркотици. Защото тия лекарства потискат психиката. И той не се освобождава, напротив, още повече се задълбочава тая криза. Това са психотропни вещества. А какво да направим? Молитва и пост. Ако можете вие, ако не някой друг, близък и така. Това е.
Няма начин. Лекарствата не изцеляват. Това са демони. Ето, брат Петър ви каза, тютюна е едно обикновено растение, ама зад него стои демон. Зад наркотиците стоят също демони. И то не е един. Това е истина. Добре. За рода на сестра Елка. С освобождение. Значи, видението не е много приятно. Един картечар стреля. А има клетви някакви там. Някой кълне. Трябва да спре да кълне. Да, имам една чепка, тя не е късното за всичко. Да се спъне и кълне. Първа братовчетка. Значи е верно. За Мирослав, за изцерение, виждам един свещеник. В тържествени одежди, вероятно служи литургия. Мирослав да направи тази църква и да служи той. Да бъде домашен свещеник. За изцерените от рак да свидетелстват в християнско събрание. За вероучение в България. Да помнат делото на Иеродиакон Игнатий и Васил Левски, обучаваше децата на вероучение, на родолюбие, на история. Бил е учител в Карлово, в Килийното училище. Така че всеки, който може да говори и да обучава баби, дядовки, не само в училище, не само в неделното в църквата, навсякъде, където може да се говори. Иначе няма да стане. Политиците няма да въведат вероучение. На тях то, за тях то не, то не им върши работа. Да направим и ние килийни училища. Не знам. Така. И за дрехите. Виждам една жена, която пере дрехи и след това се чу заряв. Гръм се чу и ракети излитат. Радост. Да вярват, че ще бъдат изцерени. Ако повярват, ще бъдат изцерени. Ако не повярват. Благодаря на Бога за всичко, което прави. Благодаря за това събрание. Благодаря, че ме защитава, че ме пази, мене и семейството ми. И вие бъдете благословени. Друг има ли? Брат Димитър, заповядай, но ще се помоли за Цветанка и за Лора. Вижте, срещате хора, които са по-ръчко тръгнали. Това е капатно дяло. Ще среща човек, който започва да ти обяснява това обова и казва, че това е моето въздание, чао. Вярвам, Исус Христос, Син Божий, това е моето въздание. И от те препири, защото там те пашка дяло. Младите, младите, понеже сте беззащитни, не познавате писанията, и той ви праща такива да се разправяте и да ви натоварвате. Господи, молим се за брат Юлиан. Той е повярвал с цялата си душа и всичкия си разум и цялото си сърце. Но лукавия се прави всичко възможно да го отклони от пътя на вярата. Моля те да го бронираш и да го пазиш от лоши приятели, от фалшиви християни, от лъжен учител. Моля те да го опазиш в чистотата на Евангелието. Господи, да се запали както той иска светилника му, да гори във вяра. Моля те да му даваш, както в началото му се е ослаждало Словото Божие и часове чел, от Библията отново да се хване за Божието Слово. Молим те да го разбереш от всеки болестен, зъл, лъжлив дух. Господи, бронирай го срещу силите на тъмнината. Помогни му да се държи за Божието Слово, да се държи директно за Тебе. Душе святи,
Молим Те за Твоето директно пряко ръководство на Юлиан. Боже, благослови го, изпълни го със силата си душевна, изпълвай го със силата си, и той да усеща кога си до него и кога врага идва към него. И да отрича и да отсича всяко изкушение и всяка лъжа и измама на тяло. Молим Те директно да го ръководиш. Амин. Бой се само вярва и Бога. И другото, което е един фенер, запален фенер. Не мога удобно обаче според мен да се помолим Господ да му покаже какво да учи, какво да работи, защото това е по-важно за него. Кой е най-важно? Да? Много е важно, така? Не ми Господа, първо место. Вижте, каквото и да работиш, каквото и да учиш, ако Господ е с теб, ще успяваш. Ако не е с теб, каквото и да работиш, каквото и да учиш, нищо няма да става. Разбрава ли какво? Хайде ми първият псал, знаеш ли? Хайде, мати, научи словото, нали? Си християни. Първият псал. Блажен. Блажен момичка, който е събрал на преснивателите, не ходи пътя на грешниците. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечистите. Не стои, но какво? Пътя на грешника. Ходи, стои, седи. Къде седи? Да не седи в събранието на преснивателите. И след това какво? Цял ден се получава чрез Божието слово. Цял ден. Постоянно се получава Божието слово. И какво ще бъде като дърво, посадено при потоци, което дава плоси на време, чието листо не повери. И сега във всичко, каквото върши, ще успява. Къде е какво се питаш? Дали да правя, дали не да правя? Всичко, каквото върши, ще успява. Но ако спазваш, ще ти върши първото нещо. Ако не ходиш по съвета, не чисти, ако в пътя на греците не спазваш, ако събрали на преснователите, не седиш, а се получаваш от Неговото Слово. Това е Божие Слово. Така че не се притеснава. Каквото и да падеш, къпто път да тръгнеш, щом си с Господ ти спазваш и се държи за Божието Слово, не се бори. Знаеш какво е право? Какво иска Господ от нас? Да вършим правото. Нищо да го мисля. Да вършим правото. Сега ми каза този Ярослав, говори почитай. Господ ми учеше и ме караше да уча немски език. Аз виждах, че Господ ме кара да уча немски език. Обаче аз си казвам, Господи, да купи този немски език. Къде ще ме да сега тя мана? Аз ще уча английски. И учих цяла година и нищо не уча. И сега вика, отидах на работа в Германия. И разбрах, защо Господ ми говореше да уча немски. Бъди послушен на това, което Господ ти говори и нещата ще върват. Обаче ние си разсъждаваме по... какво немски език вече не важи? Нали, английски език, целия свят се говори английски. Така че, ако имаш някакво откровение, Господ те бута там, да отидеш, отивай там. Там работи. Където ти е приятна работа, защото иначе се получава в България, българите всички работи това, дето не ни е работа. Дето не сме призвани за него. Понеже всичко па знае. Па иначе па всичко знае. От всичко сме специалисти, по всички области. Всички области. И това работите ли ни не върват? А Господ да ти покажа къде. Къде ти е мястото, какво ти харесва да го работиш, е това, което да пъщеш там и гледаш, да си издържиш. Но, когато е работа за хванеш, ако Господ с теб, ето брат и Витър бил ги дар, и му е било приятно да реди камерите там и тук ли те, и е зидал и е мазал, 93 години, нали? Четвърта кара. 94. Разбираш? Тежка работа.
Zidarska rasa. Ама е, 94. Не бой се, Бог ще промени. Не бой се, не бой се. Добре, други има. Ти имаш думата се. Ти имаш думата, заповядай, да ни кажеш нещо. Може и да седнеш. Може и да седнеш и да ни говориш. Аз отговарям за тялото, което Бог ми го дава. Трябва да се грижа за него, да го използваме. Сега е това. Беше много горещо, нали? Ами, какво ще стане, като стане още по-горещо? Значи трябва да се подготвяме за тези изпитания, които Господ ще даде върху цялата земя. Върху цялата земя. Ние сме на тази земя, няма да ни отдели от тях. Защо? Тук, какво казва Христос, в света ще имате скръб. Ние живеем в този свят, но той ще има да понася много наказания. Почти това е целият месец, какво става? На един край наводнение, на друг край пожар. Това е по цялата земя. От една страна наводнение, от друга страна пожар. Резултат от това, което ние правим в тази земя, което Бог ни е подарил. Вместо да се грижим за нея, ние унищожаваме. И има... Светът се подготвя за голямото изпитание. Той сам си го докарва. Защото не иска от нас да вършим правото, ама не го вършим. Това, което Господ иска от нас. Обаче има много, вижте сега, всички предупреждения в Божието Слово не са за невярващи. Ти си предупреждение за вярващи. Бог не се грижи за света. Той е дал за Него Господ Исус Христос. На Него му трябват праведните. Той се грижи за нас, не за другите. Защо? За другите невярващи Той е дал своя възлюбен син, това е Неговата милост. Но Него му трябват праведните. Защо? Ами с тях работи в този свят. Затова псалмопевецът казва, скъп е праведникът в очите на Господ. Че съществува още светът, благодарение на праведност. Стойността на правника е много голяма. Ние не още може да я разберем. Много голяма. Че съществува още светът, съществува, че има много праведници в този свят. Не са намаляли. Един върши работа за 1000 души. Това казва Словото. Един за 1000 души. Целият свят се благославя благодарение на вярващите. От нас, Господи, да вършим правдата. Каквото ще да става, да вършим правдата. Какво става в нашата страна? Ми Господ ни съди. Така пише Словото. И сте живи почти. Книгата на пророк Осия. 4 глава. Защото Господ има спор с жителите на тази земя. Господ има спор. Какво казва? Понеже няма вярност, нито знание, нито знание за Бога, но по земята. Друго няма. Какво има друго? Освен клетва, лъжа и убийство. Кражби и прелюбодейство. Разбиват къщи и кръв допира до кръв. Така ли? Господ има спор с тази земя. Няма знание за Него. Ние не искаме да го знаем. И това е което става. И ще става още повече. Преди години
беше в столица на Хавайи, Манила. От цял свят делегати се събират да умуват какво да правят, да може да се подобри климата. Един художник хуморист им прави в вестника една хумористичен коментар и дава разговор между двама делегати. Единият казва: при това искам ли да задам един въпрос на Бога. А другият му казва: защо не го зададеш? Страх ми е, вика, дали ми той да ме попита защо не правим това. Какъв въпрос ще даш? Защо като всичко можеш, не оправиш този свят тук? Да няма такива аномалии в атмосферата. Ей, за какво се страх? Защо не го питаш? Ами страх ме, вика, да не би той да ми каже: като съм ви дал толкова ресурси, ви защо нищо не правите? Всички промени в този свят са резултат от молитвата на светиите. Молитва. Ние малко се молим за това нещо. Каква е стойността на праведните? Още не може да я разберем. Какво говори Бог с ангела, който Бог изпраща това корабокрушение на апостол Павел? Не бой се. Бог ти подари всички. За един, който трябваше да дойде в Рим, целият кораб. Кораб без защита. 276 души. За един. Той се намираше в този кораб, а Господ имаше работа с него. Другите се ползваха от Негото благословение. Това е съдността на праведниците. 10 души защитават целият град. Цял град, 10 души защитават праведниците. Другите, целият град ще бъде защитен. Така казва Слово. Сега, има една граница, която още не сме се... Човеците не са е напълнали, не са е достигнали. И честивите за тях, за тях става. Тая граница е Бог поставил. Тая граница засяга всеки един човек. Тая граница засяга всеки един град. Тази граница засяга всяка една държава. Тази граница е и за целия свят. Коя е? 15 глава Битие, което Бог говори на Авраам. Твоят народ, казва, ще бъде пробен в чужда страна. И след 430 години ще дойде в тази земя, която ти обеща. Защо? Защото още не е стигнал върхът на беззаконието на тези народи. След 400 години ще стигне върхът на беззаконието там, на тези люди. И те трябва да бъдат премахнати. Но тогава земята трябва да бъде обитана в тях. Аз се наричам граница на нечестието. Бог каза върхът на беззаконието. Този връх, тази граница въжи за отделен човек. И вейте ваши съседи, че не, вчера си го виждала, днес го няма. Защо? Го го прибрал. Си има граница, така и. Аз го вече вчера го гледах. И вчера си го гледал, а днес го няма вече. И тук е заблуждението на грехът. 8 глава. На Еклесиаст, 11 мисля, че беше стих. Понеже възмездието за греховете не се въздава веднага, сърцето на нечестивите е наклонно да вършат грех.
Вика, аз толкова работи съм правил, нищо не става. Бе, не вярвайте такива работи. Аз такива работи съм правил, па няма нищо. Ама не, да. Днеска го няма, утре няма нищо, други ден няма нищо. И след това вече нечистивият се бъде внезапно съкрушен. Така. За отделните човеци. Аз имам съседи там, цели родове са изчезнали. И аз ги виждам, че няма. Съседи са от другата улица. Цял квартал почти там вече изчезва всичко. Няма никой, никой няма. Изчезва. Внезапно се бъде съкрушен. За каква причината не знам, но Бог казва, че иска да вършим правда. Всеки, който не върши правда, отговаря. И тук нямаме извинение. Ние знаем какво е грях. Много люди, но аз не знаех. Няма не знам. Знаеш. Всеки не знае, че върши грях. Има Франклин, този, който е, той е в Американец там, той се занимава с тези природни явления за селектричеството и той казва молитва, да, моли се, вика, Господ да пази онази искра от небесният огън, който е вложил в нас, наречена съвест. Тая съвест ни води. Тя знае, че върши грех. И ти чувстваш, че нещо не е вред. Знаеш, че не трябва да го правиш, ама искаш да се възползваш. Защото трябва да получиш облак. Ама знаеш, че го върши. Затова няма извинение. Апостол Павел говори в първата глава на посланието към евреите. Човеците са без извинение. Не могат да се извиняват. Човеците са без извинение. Господ го казва. Защо? Всичко ново, което е скрито, което не знаеш за Бог, то е видимо от творението. Ама човеците, като познаха Бога, не го прославиха като Бог. Не му отдадоха слава. Аз се заблудиха и несмислително сърце смятаха, че са мъдри, а глупееха. Ами сега още след какво Божието слово учи, какво учи съвременната наука. Противоречие. Защо не трябва в Библията? Защото там не изобличава Библията. Бог не изобличава. И затова мрази Библията. Имаше един брат пастор Асен Синелов в една проповед каза: кралецът мрази Библията, за пешевика да не се краде. Лъжецът мрази Библията, защо? Ме там вика да пише да не се лъже. Блудникът мрази Библията, що вика ме там пише да не се блуди. Това са люди, които мразят Библията. Греха Библията ги изобличава в грях. И те отхвърлят Божието. Но въпросът е, ние като сме вярващи, защо не се учим от Божието Слово? Книгата на пророк Еремия, 4 глава, 22 и 3 стих. Моите люди са безумни. Това се отнася за нас. Не ме познават. Глупови деца, мъдри са да правят зло, а да правят добро не умеят. Това се отнася за нас. И за да науча този стих, прочетох книгата на пророк Еремия от 1 глава до 39 стих три пъти. Защото първият път обърках цифрите, мятам, че е тая глава. Аз
нова бойката на стиховете се вживала за глава, а главата за стих. И почна сега ми това беше, защото аз имам един навик. Когато Святия Дух ми спре на някой тих вниманието, аз го научавам на Исус. Този стих обучето, защото почна. Ами аз малко нестандартен проповед. Вие откъде започвате да читате Библията? И аз започна по-отпоследния пророк да стои на добитие, вместо отбитие, почнах от последния. И не стигнах до Еремия от първа глава, втора, трета, четвърта, този стих. Ама викам, трябва да прочита малко повече тези. И стигнах, ама стига мъчопли. Чакай как беше, а повтарях, дали е така, викам къде беше в началото. И почнах от... Викам то към 19 глава или 20, чакай викам от 10-та почнах. 10-та стигна до 39-та. Бе това стигам. Значи, трябва викам малко пора. Тръгна още пора. Па стигна до 39-та. Сик няма. Е, викам, сега ще почна от начало. И стигна до 4-та глава. Моите люди са безумни. Не ме познава. Как ще го познавам? Като четем Словото. Ама нас не си чете. Нямаме време. Чува ли се това извинение? Нямам време. Работи през стена, печели пари, че купиме перална вика. И купил перална, да си економиза времето. Да има време. Па пераната там, па нема време. Па друго, пак нема време. Се няма време. Ама Бог има време. И тук е една от причините да бъде неболни. Бог иска да му даде време. Една седмица бях болен. И знаете ли какво? Остър радикулит. Знаете ли какво е това? Възпаление на нервните корени, на нервите, които излизат от поясните прещени. Корените на нервните възли излизаше от корени, от прещените на поясните прещени. Възпаление на корените. И знаете ли какво е? Аз съм управлявал цяла седмица и ще ви кажа какво. Не можеш да мръдеш на никъде. Не можеш да кажеш така. Трябва да се мръдеш като вълк. Врата, като кажеш така, ме то боли. Като се наведеш така, се изпотяваш. Като кажеш да вземеш тук, не можеш. Не можеш да мръдеш. И може и така, там да седиш. И аз викам тя, за какво дойдат вълк. За какво? Ето един начин, по който може да използвате, да питаш Бога, защо ме съслушва това? И тогава той ще почне да действа. И аз, като разбереш за какво Господ ти го допуска, то също урока не учи. Защото целта е постигната. И аз ти говоря, това значи, трябва малко повече да се занимавам с Божието Слово. Защото мисля да чета така, малко по-основно да познам. Ама все няма време, а Господ не каза, че има време. И почнах, взимах няколко превода на Библията. Една тетрадка, химиогалка, цял ден седиш така. Пишеш тук, друго не можеш да направиш. Нито можеш да се надевеш, нито можеш да се изправиш, нито можеш да отиваш. Седиш на едно място. Време колко щеш. И тогава аз съм любопитен човек.
Аз разбрах каква е работата и започна да живе. Ама тя, колко ще трае? Колко ще трае? И Святия Дух ми праща там, в числа. 11 или 12 глава. Там, когато Аарон и Мариан говорят против Моисей. Изобличават да си върши неща. И Мариан стана бяла като сняг. Бог я наказва с тази проказа кожна. И тогава Аарон се застъпва пред Моисей. Господа ви комунисира, може ли това е както живо погребано за те? И Моисей се моли, да? И отговора, който дава, ако е беше заплюл баща, нямаше и да бъде посрамена 7 дни. Затова извиде вън остана. И на 7 ден тя се върна, оздравяла. И аз видя, това ще трае 7 дни. Ръка е мъжен, но ще трае 7 дни. На 7 ден няма нищо. Както виждате, няма нищо. Така Бог дава изпитание на вярващ. Защо? За да може да помагаш на другия. Амин. Ти си в ръцете на Бога. Ти си инструмент, който Бог употребява в този свят. Но за да може да говориш истината от опит, трябва да си го опитал. Какво казва апостол Павел, когато пише на Коринтия? Утешавани, за да утешаваме. Знаеш какво е да си изпитал, да знаеш какво е да си понесал тези изпитания и Бог е те утешил. И сега като даде някой да се оплаква при тебе, ти си го изпитал, знаеш. Знаеш какво е неговото състояние, може да му помогне. Затова някои неща Бог дава на вярващите. Нищо не си направил, но те постига нещо. Защо? Бог иска да имаш опит, да може духовно да наставляваш други. Да си го опитал, да знае какво е неговото състояние. Защото тук, ако не го знаеш, тук думите на Йов какво са. Вие сте никога окаяни, тишите. Такива ли сме ние? А за да не си окаяно тишит, трябва да се го преживява. Много го допуска до тебе, въпреки че нищо не си направил. Затова, когато дойде нещо до мене, аз имам това да не съм нещо направил, което не е редно. Защото апостол Яков Фукър, мислен съв много неща, даш, уж мислиш, че го правиш добре, па то лежи добре. Защо? Не знаеш. Ама не си го разсъждавал. Не си обмислял това. Но като бъде това изпитание, вече знаеш какво става с другия. Знаеш какво е той преживял. Една вечер този брат Митър, може да спомня този случай, вече в Куба, в... Емил Марков. А, не, в Емил Марков. Дойде една момиче, гърлото. Ти нещо е души за гърлото. Да се молим една. А същата тази нощ, преди да дойде, аз го... Абе, е грело да не можеш да говориш. Това е, усещам, че нещо ми е нищо. Няма нищо. Аз прямо след... Първо прележдам дали ми нещо да съм звъркал. И пък има нещо, което ще дойде. Изпитание. Трябва да си готов. Ама като си добре, ти не си готов, защото връщам. Масът си добре, нищо ми няма. Контакта с Бога е много малък, защото си много добре. Това е проблемът на християните. Не си чувстваме много добре. Много добре. Не внимаваме именно. Аз съм много добре.
Значи Господ из мене, неговата благодат не изпълня, а му идва и в изпитание, а не си готов за него. Какво ще стане? И като даде, ще те нарани, раздуши нещо. И Бог иска да те подготви за това нещо. Да си готов. Как? Като те прибежи. И ще даде изпитание, въпреки че нищо си направи. Но тогава вече се обръща към мен. Контактът е много. И ти си готов за това изпитание. Вика, нищо не ме засегне. Но ти си подготвил като Гост. Ти си във връзка с Бога. Това е, което Бог дава с набяга. Затова, какво казва апостол Павел и апостол Яков? Блажен, който човек издържи изпитание. Затова, като изпитание, като дойде, какво? Дава изпитано надежда. И утвърждава вярващи. Как? Че си изпитани. Те са събяващи. Те изпитанията не са за невярващи. Защо Бог се ухожда като с нас. За Него му са ценни вярващите, като с тях работи в този страх. Но този вярващ трябва да знае как да действа с човеци, като дойдат при Него. Защо? Да си преживява, да си издържава, да си устоява при тези изпитания. А не да се бунтуваме. Не, дали аз не съм вярваш, защото става така. Господ те подготви за нещо. Ти трябва да бъдеш готов. Но за това да бъдеш готов, трябва да общуваш с Него. Именно това. Защо идва така? Каква е целта? И аз бъде недължа. При всяко положение, като се намираш, как може в това състояние, в което се намираш, да се прослави Бога? Не да бъдем изеку. Как да прославим Бога при това положение? Много от вярващите са болни, именно за Бог показва как той вярваш, който е болен, издържа изпитанието, а ти защо се бълтоваш? И още един случай ще представя. За това как Бог подготвя людите. И една момиче, тя жена млада, вече не последна възраст. Йорданка Юнчева се казва, заболекар. Работи сега като заболекар. И много от тези ретуса идват при нея, защото там работеше. Беше бременно. Роди момиче. Преди се молихме, Господ да бъде добре раждане. И знаете ли какво стана? Може да предлага. 6 часа. Детето живя. 6 часа. Ражда се нормално, здраво, нищо няма. И след часа Господ го прибира. Аз я. И като дойде при тебе, ти трябва да се моли за нея. Какво да се моли? Е, дойде от дома, молих ми се. Какво съм се молил, не знам аз. Но помня в началото няколко изречени, че ни се очакваме радост, а дойде скръп. Очакваме благословение, а дойде скръп. И после друго не помня. Обаче тя е запомнила. Сега има друга дъщеря, вече ученица. И след това на моята племечка, на Даниела, споделила. Вика, Кичо Митко, вика, беше прав. И аз гледа, че съм не включил това, че Бог дал това изпит. За да може да помага на другите, които дойдат при това състояние. Как може да утешиш една мала майка, която е умрял до детето? Ми трябва да се го опитал. Трябва да се го опитал. И тогава може да утешиш. Бойте да дадеш на сърчи,
защото ти си го преживял. И това става с вярващите. Затова не се бунтувате, че Бог ви е допуснал нещо. Като смятате, че нищо не сте направили. Значи Бог те подготвя за нещо. Ти си работник в Неговата мила. И Той те използва. За да може да те използва, трябва да си опитен в духовните работи. Така, Бог да ни благослови. Амин. Искам да попитам нещо. Значи, каквото е да дойде в ваш живот, добре дошло. Каква е? Може ли в това състояние да се прослави Бога? Амин. Да. Прослави Бога. Петър. Во време на кръста. Да умеят за кръста. Какво за кръста? На кръста. Нещо ми се даде да умря за кръста. Ти да умреш за кръста? Да. Какво да умреш за кръста? Не, да умреш за света, не за кръста. За света трябва да умреш. Ние умираме за света. За света да не те изкушава света. Чой за кръста? Ти да ставаш мъченица. Твоя дух, твоя дух трябва да командва твоето, какво да бъде, за какво да мислиш, какво да работиш, какво да вършиш. Духът, твой дух, да командва умът, да бръководи. Не дух. Какво трябва, какво ще... Ти трябва да бъдеш свидетел за Исус, не да умреш за Исус, да умре за нас. За какво ще умреш за Него? Така, не светът да ни командва, а Той да ни ръководи чрез Духът си. Но Твой Дух трябва да бъде подчинен на Святия Дух. Какво казва Духът? Какво казва Христос Слово? Не какво казват хората, не какво аз ви казвам. Какво Христос казва Слово? Това е което Той иска. И да бъдем послушни на Словото. Каквото е казал Словото, това е. Ама Той човек казва, Той е проповедник. Какво казва Христос Словото? Това е нашата вера. Какво Христос казва? Не какво казва хората. Какво Христос казва? Какво Бог казва Словото? Бог казва и ще да сме верни. Хоче нищо не си. Да сме верни, да вярваме в истинността на Словото. Словото върши две работи за вас. Чисти ни. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говори. Освещаване Словото. Освети ви чрез истината, Твоето Слово е истина. Тези две неща върши Божието. Затова спиш ли, виждеш ли се, работиш ли, мисълта за ето. Какво Бог казва в Словото? И тогава си изпълнява онова, което казва апостол Иоанн. Затова ви задавам една задача. Първото послание на апостол Иоанн. Почти да го научите Исус. Там апостол Иоанн се занимава какво може да прави родението от Духа и какво не трябва да прави родението от Духа. Това е цялото послание. Ако не е друго, поне първата глава е и научете на Исус. А там апостол Иоанн писа. Родението от Бога не съгрешава. Защо? Пази себе си и лукавият не се докосва добре. Как ще пази себе си? Чрез Словото. Пази себе си и лукавият не се докосва. Значи Неговото Слово трябва да е в моето сърце. Затова ми няма място за лукавият. Сърцето е пълно Божието Слово. Пази се и лукавият. Защо? Неговият вика зародиш пребъдва в Него. Кое е зародиш? Словото е зародиш. Това каза Словото. Не аз го казвам, Христос го казва. Излезе сияче, да си е Словото. И след това обяснява на учени.
Словото е Себето. Сяче це е Себето. Това се му бъде в моето, затова е зародиш. Пребъдва и той не се лъжи. Защо знаеш какво е грех? Знаеш да не лъжиш. Какво ще лъжиш? Знаеш да не има кръвът, също живот. Знае. Знае. И какво завършва края на посланието? Знае. Знае, че сме в истинния Бог. Знае, че светът е живен грехът. Знае. Това е краят на посланието. Знае. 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 Защо? Знание чрез вяра. Това са две вида знания. Ние знаем въз основа на вяра и ние знаем въз основа на нашия труд. Но Бог си мува, което ние знаем от Неговото слово. Какво знаем от Неговото слово? Защо питате каква е Божията воля? И тя да знае Божията слово. Какво е сме Бог? Да се покая. Що ти каква е Божията? Ми покая. Защо питаш кода? Бог каза да вършиш право. Бог каза да си свят. Какво си питаш, кой е Божия това? Бог иска да се покай, Бог иска да си свят, Бог иска да си праведен, Бог иска да вършиш правото. Но това е във Неговото слово. Защо питаш каква е Божия добър? Но ми да искам да знам. Еми това е Божия добър. Иска да си свят. Амин. Каквото и да правиш, трябва да си свят. Къде да отиваш, трябва да отиваш да си свят. Каквото и да говориш, трябва да бъдеш свят. Защо питате каква е Божия добър? Бог да ни благослови. Амин. Така. Нека да се изправим. Баща нашата, да се бъде. Сърдечно ти си благодарни за Твоето слово, което си издава да си получава нас. И ти си моли Бог, че бъде, че изсеха да бъде върши аз и не. А желание в сърцата ни. Постоянно, но ти може да бе Господи, като постоянно четем и размишляваме чрез Твоето слово. Затова моля да се благослови всеки от нас, изпълни духът си, изчисти сърцата ни, изпълни душите ни и вложи сърцата ни това желание. Постоянно да общуваме с Тебе, да това е да четем Твоето слово и да размишляваме вярно. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в славата на Шестина и Христовата църква в последствие. Сега и през вековете. Амин.